Уважаеми колеги, здравейте! Вече минава 13 часа. Часът, който е предвиден за провеждане на настоящата сесия. Настоящата сесия е свикана на основание член 23, алинея 4, точка 1 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, във връзка с член 63, алинея 2 от Правилника за организация на дейността на Общински съвет, неговите комисии и взаимодействието на Общинската администрация. Уважаема госпожо Кахайова, може ли да направим проверка на форума? Колко общински съветници присъстват в залата? 19 общински съветника присъстват в залата на Общински съвет Смолян на днешното заседание. Имаме необходимия форум, може да започнем нашата работа. Още един път искам да кажа, да ви приветствам с добре дошли, уважаеми господин Алемов, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми дами и господа кметове на кметства, кметски наместници, уважаеми съграждани, гости, уважаеми представители на печатните електронни мас-медии на територията на община Смолян. Откривам настоящото заседание. Искам да ви уведомя, колеги, преди да започнем нашата работа, че по уважителни причини, съответно по съответния ред внесени уведомления, отсъстват следните общински съветници: Жданка Младенова, Иван Гавазов, Коста Начев, Милен Журнал, Сийка Йочева, Стефан Балев и Тодор Митов. Колеги, разкривам дискусия по така предложения дневен ред. Поради това, че присъстват 19 общински съветника, е хубаво да прецизираме разглеждането на точка 4, 5, 6, 7 и 8, защото това са точки, които изискват минимум 20 гласа, за да, да по-резонно, уважаеми господин Малинов, да бъдат оттеглените. Да, уважаеми колеги, имаме съгласието. Господин Касанов, за процедура ли? Правите? Има съгласие с страна на кмета да бъдат оттеглени именно поради тази причина. Благодаря ви, господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги и гости. Имали сме конкретни случаи в предишна практика на Общинския съвет, когато започваме заседанието с подобни докладни записки, които изискват квалифицирано мнозинство. Тъй като в хода на заседанието не се знае дали няма да се включат поне още един или двама колеги. Обикновено ние с 20 класа вземаме решенията по тези въпроси. Така че, мисля, че не е. В крайна сметка, ако практически дойде един колега и вземе участие в обсъждането, ние вече имаме кворум, с който бихме могли да се произнесем. Благодаря. Да, но от друга страна, смисъл да не скуваме още повече, че ваше воля. Уважаеми колеги, вносителя заповядайте на процедура, господин Топов. Уважаеми господин кмете, колеги, с интересна истината е, че кметът винаги може да оттегне докладни записки. Това е негово право. Обаче, осигуряването на кворума в залата е задължение на управляващите. Има резон предложението на колегата Кръстанов, ако кметът реши да поправи оттеглянето, да отложим точките за като последни такива в дневния ред и да изчакаме. Той да прецени. Но пак повтарям, осигуряването на кворума от Общинския съвет е задължение на управляващите. Тоест, в момента ние нямаме необходимите 20 гласа за приемане на тия, давай да чакаме да мотивираме останалите неприсъстващи да дойдат тук. Извинявайте. Уважаеми колеги, вече на дискусия на проект на дневния ред. Имате думата по проекта за дневния ред. Искам само да ви запозная. Има две допълнителни докладни записки, които предлагам да влезат в проекта на дневния ред под номер 23 и 24. Докладна записка номер 23, това е утвърждаване за разходи за заплати, одобрение с постановление 229 от 29 юли 2022 година на Министерския съвет за одобряване на допълнителни трансфери по бюджетите на общините за 2022 година. И следваща докладна записка, това са докладни записки от кмета господин Николай Малинов, и следваща докладна записка относно изменение на наше решение 377 от 26.11.2020 година на Общински съвет Смолян,
Докато едните днеска са качени в Google диска, представени са ви на хартиен носител, всеки един съветник има възможност да се запознае. Значи точка 23 е обсъдена на комисиите и разгледана. Единствено точка 24, касаща измененията на, нашето решение 377 от 26.11.20 година, не е разгледана на комисии. Затова си още няколко не се запознава, да приветствам да си вземете и на хартиен носител просто докладни записки. Имате думата по проекта за дневен ред, както разбрахме, докладни записки 4, 5, 6, 7 и 8 са оттеглени от кмета, така че те няма да бъдат разглеждани на нашето заседание. Колеги, други мнения, становища по дневния ред, освен това предложение, което направих да тези докладни записки съответно да станат предпоследна и последна точка от нашия дневен ред. Има ли? Не виждам. Този ред на мисли предлагам да прекратим разискването, което е за прекратяване на разискването, може да гласува по дневния ред. Благодаря ви, колеги. Против има ли? Въздържали се? Не виждам. 19 за, без против и въздържали се. Моля да обидите резултата. С 19 за, без против и въздържали се, прекратихме разискванията по проекта за дневен ред. Уважаеми колеги, подлагам на гласуване така предложения проект за дневен ред, плюс допълнителните две докладни, които да съответно да станат последна и предпоследна, като си има предвид и се пренареди целият дневен ред във връзка с така на оттеглените докладни записки 4, 5, 6, 7 и 8. Който е за така предложения проект на дневния ред, моля да гласува. Благодаря ви, колеги. Против има ли? Не виждам. Въздържали се. 19 за, без против и въздържали се. С 19 за, без против и въздържали се, приехме дневния ред на днешното заседание. Преминавам към изпълнение на дневния ред, колеги. Първа точка от дневния ред, това е утвърждаване на паралелки и групи с брой на ученици и деца в тях под определение минимум за учебната 2022-2023 година. Господин Мелянов, имате думата. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, тази точка няма какво да добавя. Уважаеми колеги, вносителя няма какво да добави по тази докладна записка. Разкривам дискусия за мнения, становища, изказвания по нея. Повядайте, има ли желание някой колега да вземе отношение по нея? Не виждам. Предлагам да прекратим разискванията в този случай. Който е за прекратяване на разискванията, моля да гласува. Благодаря ви, колеги. Против има ли? Въздържали се? Също не виждам. 19 за, без против и въздържали се. С 19 за, без против и въздържали се, прекратихме разискванията по тази докладна записка. Колеги, процедура на гласуване сме. Гласуването е явно. Който е за, моля да гласува. Благодаря ви, колеги. Против има ли? Въздържали се. Също не виждам. 19 за, без против и въздържали се. С 19 за, без против и въздържали се, приехме решенията по тази докладна записка от нашия дневен ред под номер 1. Следваща докладна записка, това е докладна записка отново от господин Николай Маленов, кмет на общината, относно продължаване на съвместно сътрудничество, съгласно решение номер 163 от 19.07.2012 година на Общински съвет Смолян, за предоставяне на помещение общинска собственост за безвъзмездно управление на Министерството на електронното управление по реда на Закона за общинска собственост. Господин Меленов, имате думата. Поради изтичане на договорните отношения се налага решение на Общински съвет, за да бъдат изменени. Уважаеми колеги, разкривам дискусия. Имате думата по така предложените проекти за решение към тази докладна записка. Има ли желание някой колега да вземе отношение по отношение на тези помещения? Не виждам желание. Предлагам да прекратим разискванията по тази точка, която е за, моля да гласува за прекратяване на разискванията. Благодаря, колеги. Против има ли? Въздържали се? Също не виждам. 18 за, без против и въздържали се. С 18 за, без против и въздържали се, прекратихме разискванията. Колеги, процедура на гласуване сме.
Гласуването е по именно, колеги. Ангел Зарганов – за. Божидар Шуманов – за. Валентин Кюхански – за. Виолета Бойджиева – за. Денислав Костов – за. Димитър Ангелов – за. Димитър Тръстанов – за. Катерина Гаджева – за. Здравка Кавалова – за. Ибайло Халаджиев – за. Илия Томов – за. Минчо Симов – за. Петър Мирчев – за. Петър Янев – Рабия Кьосева – Радослава Вълчанова Кисилна – за. Сали Харшински – Софка Иванова – за. Стоян Иванов – за. Тихомир Ризов – за. Филип Топов – за. И Цветанка Илиева – за. 19 за, без против и въздържали се. Уважаеми колеги, с 19 за, без против и въздържали се, приехме решението и по тази докладна записка. Преминаваме към следващата докладна записка. Следващата докладна записка е докладна записка относно сътрудничество между Раденко Велинов ЕООД и община Смолян. Уважаеми господин Меленов, има ли нещо да... Уважаеми колеги, господин Раденко Велинов, управител на Раденко Велинов ЕООД в залата, съответно по надлежния ред си е входирал заявление, с което желая да вземе отношение по нея. Съответно, ако има конкретни въпроси от ваша страна или питания, да се обърнете към него. Предлагам ви втори ред на мисли и поради това първо да изслушаме господин Велинов, след това съответно, ако имате някакви конкретни въпроси към него, да ги зададете. Господин Велинов, имате ли против, колеги, да дадем думата на господин Раденко Велинов? Господин Велинов, заповядайте на микрофона. Имате 5 минути, съгласно нашия правилник, така да се представите за протокола, в качеството си на какъв присъствате и да не запознаете с въпросното предложение, което сте направили, искане до община. Заповядайте, имате думата. Уважаеми господин председател, господин кмете, дами и господа общински съветници, благодаря за предоставената възможност за отделеното време. Ще се опитам да бъда максимално кратък и да ви запозная с идеята, с надежда да достигна до онази старовремска родопска душевност, която съм сигурен, че все още се таи, дори позанемарена във всеки един от нас, наричащ себе си родопчанин. И понеже боравя по-добре сърцете си, отколкото с устата, и съм по-добър слушател, отколкото говорител, съм се нахвърлил някакви бележки. Поглеждайки в миналото ни, когато нашите предци в изключително трудни времена са се стичали от цялата махала, от цялото село и са се включвали доброволно и безвъзмездно в строителството на храмове, училища, читалища, без някой да ги вика и подкане, били са задружни, били са съпричастни. Всеки е помагал с каквото можем. Питам се какво ни пречи днес на нас, какво ни спира. Обръщам се към вас с молба за помощ и подкрепа. Одобрено финансиране в размер на близо 4 милиона лева от Фондация Америка за България за един етап от ремонта на сградата на пречиствателната, дължа на общината данък дарение в размер на 5% от сумата и имайки предвид, че до момента съм вложил около 130 хиляди лева собствени средства за възстановяването на пречиствателната и факта, че още няма никакви дейности или производства, сумата не е малка, около 12 000 лева, а за довършване на всички ремонтни дейности ще са нужни още много средства и ресурси. Обръщането ми към вас за подкрепа в този момент не е случайно или просто търсене на решение на един текущ проблем, в кавички. Аз търся максимално широка подкрепа на местно ниво и ще смятам, че именно тук е мястото да повдигна този въпрос. Това мое действие има стратегическа замисъл за дългосрочно сътрудничество и партньорство с община Смолян. И проявата на съпричастност към начинанието ще покаже разбиране на същността на идеята и ангажираност от страна на общината. Някой би възразил, че и други бизнеси и фирми ще започнат да искат подобна помощ и облегчение. Но имайте предвид, че за мен това не е бизнес. Това е лична кауза, с която съм се заел след завръщането ми от Шотландия преди 3 години. И добре осъзнавам, че вероятността някога направените вложения да се възстановят е нищожна. Стремежа е начинанието просто да бъде устойчиво във времето и да даде препитание на творците, ангажирани с проекта. Ползите от функционирането на пречиствателната ще са за цялата община и специално за Смилян, като едно от големите села. Ще спомогне за задържане на млади хора, ще осигури работни места и ще увеличи и разнообрази туристопотока в района. И най-същественото ще допринесе за съхранението на културното ни наследство в сферата на занаятите и изкуствата.
Като водещата цел е да се обособи пространство и среда, вдъхновяваща за младите хора и децата, където техните творчески пориви да бъдат оглавени и насърчавани. Вероятно малко от вас са се замислили и са наясно, че кабинетите по трудово в училищата са буквално унищожени. Малко са останалите занаятчии творци в района и още по-малко са хората, които разбират какво им коства да продължават да се занимават именно с това. Децата ни в това отношение са осакатени и малкото проявяващи интерес няма къде да видят кой да им покаже камо ли да опитат да направят нещо с ръцете си, различно от натискане на клавиши и плъзгане по екрани. Трудно да се обхванат всички аспекти по темата за кратко време, затова моля за вашите коментари и въпроси. Благодаря за вниманието. Благодаря, господин Велинов. Заповядайте, ако има съответно въпроси, ще ви помоля да съответно да отговорите на тях. Уважаеми колеги, разкрием дискусия. Имате думата за мнение, становища, питания, конкретни въпроси. Господин Топов, заповядайте. Първо, поздравление за идеята. Предварително казвам, че ще гласувам в подкрепа на тази докладна записка. Въпреки, че тук, който е готвил, гледам, че ще излиза в името на господин Захариев. Той е малко по-емоционален и обосновава защо иска да остане наименуваното пречистване. Името е запазено така, тъй като практикуването на изкуства, занятия представлява своеобразно пречистване на мисловната, духовната и емоционално ниво. Това предполагам, че ще прочистват мисленето духовно и емоционално на подрастващата. Чрез творчеството. Те творците, да. Не знаят само по-такива. Още като... нещо светлющо, което е интересно. Това е пространство, което предлага вдъхновяваща среда, където творческото прояви на децата биват улавени. Как ще ги ловиме? Господин Захарев го няма в залата. И вече по-сериозно на въпроса. Казах, че ще подкрепя тази записка. Искам все пак да знам като юрист точно в какво ще се изразява технологически, практически тази услуга, която искате да сключиме договор. В какво ще бъде услугата? Възложител възлага на изпълнителя еди какво си, да изпълни еди какво си срещу еди каква си сума до срок и евентуална гаранция. Иначе пак казвам, подкрепям ви и съм за такива инициативи. Благодаря, господин Токов. Колеги, други мнения, изказвания, становища, питания? Господин Велинов, искате ли да вземете отношение по отношение на това, какви са вашите идеи и инициативи относно това, което може да се предложи на децата и подрастващите? Не знам какво се държава услугата, като параметри, като работа, като предмет. Така, идеята е, за да може да бъде устойчиво времето и да се развива пълноценно цялото това начинание, творците и хората, които отговарят в конкретната работилница, ателие или студио, да имат възможността да работят по техни проекти, поръчки и задания, като два дена в седмицата да отделят време за обучение на деца, най-вече, но за всеки заинтересован. Включва също организиране на курсове и обучение в различни сфери на изкуството, занятия, с поканени гостуващи лектори и майстори, които вече имат желание и осъществяват контакт за проведене на такива занимания. И предлагане на тази възможност за всеки заинтересован да може да пробва и да изработи нещо сам. Благодаря. Като също ще бъдат включени резиденции на чуждестранни общества. Благодаря. Благодаря ви, колеги. Други мнения, изказвания, становища. Госпожо Кьосева, заповядайте, имате думата. Господин Кмет, уважаеми господин Кмет, колеги и Българската социалистическа партия, ще подкрепим тази докладна, защото в Смолен останаха малко хора, които правят инициативи, които са свързани с младите, с децата и ние трябва да дадем ръка и да подкрепим всеки, който има такава инициативност.
Благодаря на Раденко, благодарим и на общината и ние ще подкрепиме, защото действително виждате, че обезлюдяваме и младите хора, които се завръщат от чужбина са малко. Затова трябва да поздравим и Раденко, той се върна преди колко години в Смолен и в Смилян се опитва да направи неща, които са свързани с творчеството, което е много трудна задача. Така че от името на Българската социалистическа партия ние казваме да. Благодаря ви, госпожо Кьосева. Други мнения, становища, изказвания има ли, колеги? Виждам. Предлагам да прекратим разискванията. Който е за прекратяване на разискванията, моля да гласува. Благодаря ви, колеги. Против има ли? Въздържали се? Също не виждам. Моля да видите резултата. 20 за, без против и въздържали се. С 20 за, без против и въздържали се, прекратихме разискванията. Колеги, процедура на гласуване сме, поименно на гласуването. Ангел Безергянов за, Божидар Шуманов за, Валентин Кюхански за, Виолета Бълджиева за, Денислав Костов за, Димитър Ангелов за, Димитър Кръстанов за, Екатерина Гаджева за, Здравка Кавалова за, Ивайло Хаваджиев за, Илия Томов за, Минчо Симов за, Петър Мирчев за, Петър Янев, Рабия Кьосева за, Радослава Вълчанова Кисилова за, Сали Хършински за, Совка Иванова за, Стоян Иванов за, Тихомир Ризов за, Филип Топов за, и Цветан Кайлиева. 21 за, без против и въздържали се. С 21 за, без против и въздържали се, приехме решението и по тази докладна записка. Колеги, преминаваме към следваща докладна записка от нашия дневен ред. Благодаря ви, господин Емилин. Това е докладна записка относно разрешение за изработване на ПУП, устройствена план схема за регулация за застрояване на подземен имот с индификатор 67653.2.305 в местност Танковица, землище на град Смолян. Уважаеми господин Емилин, имате думата. Благодаря, няма какво добавя. Колеги, какво добавя по тази докладна записка. Имате думата за мнение, изказване, становища, така предложение. Предложа докладна записка за разрешение за изработване на ПУП в местността Станковица, землище на град Смолян. Има ли желание някой колеги да взема отношение? Не виждам. Предлагам в този ред на мисли да прекратим разискванията. Който е за, моля да гласува за прекратяване на разискванията. Благодаря ви, колеги. Против има ли? Въздържали се? Също не виждам. 21 за, без против и въздържали се. С 21 за, без против и въздържали се, прекратихме разискванията по тази докладна записка. Преминаваме в процедура на гласуване, колеги. Гласуването е явно. Който е за, моля да гласува. Благодаря, колеги. Против има ли? Въздържали се? Също не виждам. Моля да обявите резултата. 21 за, без против и въздържали се. С 21 за, без против и въздържали се, приехме решението и по тази докладна записка от нашия дневен ред. Следваща докладна записка. Това е докладна записка от кмета на община Смолян Николай Меленов относно одобряване на общия устройствен план на община Смолян. Господин Меленов, имате думата. Благодаря. За територията на общината са влезли сила и предстоят да бъдат актуализирани система от документи за стратегическо планиране и програмиране на регионалното развитие по смисъла на Закона за регионалното развитие. Реализацията на предвижданията на тези стратегически документи, в това число и тяхното евентуално финансиране по оперативни програми на Европейския съюз, се нуждаят от актуална и адекватна устройствена планова основа. За осигуряване на такава основа, Закона за устройство на територията регламентира възможността за изработване на общ устройствен план на общината, който обхваща населените места в общината и техните землища. В връзка с това ви предлагам решение за одобряване на общ устройствен план. Колеги, разкривам дискусия. Имате думата за мнение, становище, изказване по тази докладна записка. Господин Штонов е в залата, господин Ршински, заповядайте. След това госпожа Гаджева за изказване, господин Кръстанов след това. Благодаря, господин председател, уважаеми колеги. Идеята община Смолян да има одобрен общ устройствен план е чудесна. Аз имам обаче един въпрос.
Доколко плана, който разработен 2017 година и 16-та, господин Топов ме поправя, благодаря, е актуален с настоящата икономическа и социална ситуация? Ще ви кажа, това е въпрос към господин Штонов, към инженер Штонов. Защото и аз, и други граждани на община Смолян се сблъскаха с този проблем. Доколкото съм запознат, без да претендирам, че съм точен, тъй като не разбирам от тази материя, общия устройствен план, който 2016 година е разработен, оформя едни граници на застрояване и така насетне. И приемайки този общ устройствен план във вида му от 2016 година, ние блокираме много инициативи на граждани, фирми, които искат да развиват някаква форма на бизнес, предприемачество, както искате го наречете. Та въпросът ми е към инженер Штонов като специалист, доколко разработката от 2016 година отговаря на сегашната ситуация. Това е свързано и с оглед на тези пубове, които допускаме да се разглеждат. Ние винаги пишеме накрая, че хубаво, ние ще ги допуснем, ще ги разгледаме, ще се направят пубовете, обаче ако те не отговарят на общия устройствен план, тези хора в крайна сметка цялото време, което са похарчили, средствата, които са похарчили, ще отидат по дяволите, тъй като в общи линии, в немалка част от случаите, общия устройствен план не предвижда в тези територии, които хората са платили да правят пупове, да се разработят и да се направят. И затова, ако забелязвате, навсякъде отдолу пише, при приемане на общия устройствен план, ангажимент на възложителя на пупа е да предприеме действия по изменение на ООП. А да измениш ООП е равносилно на да заселим Марс към настоящия момент. Което е невъзможно. Това ми е въпросът. Благодаря. Благодаря, господин Арчински. Господин Штонов, сега ще отговорите ли, ще изчакате изказването? Въпросът е, че то, идеята е точно това, да разпушим тия инвестиционни намерения, които са натрупани, и идеята на общия устройствен план е точно да реши проблема, не да го създаде. Дай какво ще казвате? Да, госпожо Гаджева, заповядайте за изказване, след това господин Кръстан, след това инженер Штонов, няма други колеги съвети, с които за челата се изкажат, че обобщи и ще отговори на останалите въпроси. Във връзка с това, че вашите изказвания, може да има и други въпроси. Заповядайте, госпожо Гаджева. Уважаеми господин кмет, уважаеми господин председател, това, което ще направя като изказване, в голяма степен ще отговори на поставените въпроси от господин Аршински. Изказвам се в качеството си като председател на Комисията по териториално и селищно устройство. Искам само да кажа, че общия устройствен план не е препоръчителен, не е пожелателен елемент, а задължителен елемент за общините по ЗУТ. Той се изготвя, колкото по-голяма е общината, толкова по-бавно е неговото изготвяне и по-тежко неговото съгласуване с съответните органи. Затова процесът наистина е много дълъг, 5 годишен и нагоре, или дори, но всъщност процесът е една по-малка община, значително по-бързо съгласува и по-малко терени предвижда за застрояване. Общият устройствен план на Смолян е преминал през екологична оценка, в която е сложена червената линия, над която не може да се предвидят бъдещи застроявания. Тоест, дори в момента да решим да не приемеме във вида общия устройствен план, ние се връщаме в изходно положение и тези нови предвиждания отново няма да видят, така да се каже, бял свят. Единственият вариант, който може да се даде шанс на новите предвидени инвестиционни намерения, е да се направи изменение на вече приет такъв общ устройствен план. Ако приемем хипотезата, че това, което сме постигнали за 5 години със съгласуване с министерства, ведомства, паметници на културата, екологични оценки, му сложим хикс и започнем отново, ние няма да сме в по-добра хипотеза от това да започнем изменението на общия устройствен план, защото просто ще загубим много труд и едни пари и ще тръгнем от изходно положение с нови, включително и кадастрални карти. А към момента доста общини правят именно това. Изменят общия устройствен план, защото ЗУТ позволява това нещо. План е за 10 години, но се позволява в определени ситуации. И именно такава ситуация, в която изменена икономическата обстановка, е една от тях. Според мен новата тенденция за фотоволтаици чудесно би могла да се ползва като мотив за искане за създаване на такива паркове. Може да се ползва като мотив за изменение на общия устройствен план, включително и всички останали внесени по някакъв начин, допуснати така, под забележка и под черта, становища от Общинския съвет докладни.
доста докладни и предвиждания са включени в общия устройствен план. Функцията на един общ устройствен план е да даде зоните за планиране, не отделните пупове. Тоест, къде ще е жилищна, къде ще е за ваканционни, къде ще е за курортно застрояване, къде ще е за предимно производствена. Негова водеща функция също така да създаде гръбнака, инфраструктурата, водопровод, канализация, пътища. Така че след като имаме този гръбнак, образно да кажа, на общия устройствен план, неговото изменение ще бъде значително по-лесно, защото ще добавим само нови зони, там където такива са се очертали от инвестиционния интерес. Наистина може да е закъснял, обективно е така, може да има нови тенденции, но никога един документ, създаващ се на база много съгласуване и дълъг хоризонт на изработване, не може да бъде актуален, особено с такава динамична обстановка. Практиката показва, че изменението е факт. Някои общини, господин Авшински, правят вече трето-четвърто изменение. При интерес ще ви цитирам кои са. Община Чепеларе се върна на фаза задание и определено не получи по-добър резултат от другите, които го изменят в движение. Така че ще можем да отговорим на този интерес за нови изменения едва след като приемем днес общия устройствен план, за което аз бих помолила колегите да отчетат тази необходимост. Освен това, извън, че казвам, че е задължителен елемент по ЗУТ да има общ устройствен план, за финансиране от европейски програми, дори по плана за възстановяване и развитие, има шанс обекти включени в общ устройствен план. Тоест, за да не премахваме шанса на тези, които вече са включени в общия устройствен план, не бива да гледаме само напред, а да дадем шанс на тези, които са реагирали. Припомням, че общия устройствен план като такъв е имал обществени обсъждания, където хората с инициатива са могли да заявят своите инвестиционни намерения, като не го казвам като упрек, а като забележка, включително читайки, че някои нови тенденции са настъпили в последствие. Затова, както казах, препоръчвам да предприемем общия устройствен план, а преди неговото изменение, което ще мине на следващото заседание на Общинския съвет като задание, гражданите да бъдат активни със своите инвестиционни намерения, защото съм убедена, че в момента, в който пуснем новата процедура, се иват още 50 души неразбрали и ще внесат нови пупове. И пак казвам, общия устройствен план не е механизъм за пуп, а за зони за развитие на общината. Така че това е макро рамка, която трябва да си осигурим за нашето развитие. Защото в противен случай това, което много общини практикуват, е да си предвидят зоните за гробищни паркове. Да, и тук са предвидени, но наистина би трябвало да сме по-отворени към бъдещето развитие и ние като орган на местно управление да подпомагаме този процес, като приемаме подобни задания и подпомагаме процеса да върви бързо. Благодаря. Благодаря ви, господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми гости и медии. Апропо, искам да отбележа, че не се състоя заседание на Постоянната комисия по законност, местно самоуправление, обществен ред и сигурност. И този въпрос е един от най-важните в днешния дневен ред, ще си позволя да отбележа, не обсъждан там. Така че се налага тук да изложа малко по-пространно мотиви, свързани като цяло както с важността на общите устройствени планове за интегрираното развитие на местните общности, така и с конкретната ситуация, в която се оказваме ние като орган за местно самоуправление. Приемайки в предходния период, в периода на изготвяне на общия устройствен план, около 100 подробни устройствени планове, които са разрешени от нас, чието разработване е разрешено от нас, които сме одобрили и които не са влезли в сила, тъй като са в период, в който се изготвя общият устройствен план. И господин кмета не е пуснал съответно според правомощите си заповед за влизането им в сила. Какво ще стане с тези 100 подробни устройствени плана, при положение, че ние днеска приемем още устройствен план, което е прекрасно намерение. Но ние сме орган достатъчно зрели, с достатъчно опитни хора, които знаят, че ще има определени последици и ние сме длъжни да предвидим какво ще се случи и в каква степен ще бъде
засегнат интересът на наши съграждани, на които ние по същество сме санкционирали положително определени инвестиционни намерения. Какво ще направи според вас? Тук е хубаво да взема отношение, разбира се, инженер Штомов. Те ще тръгнат да търсят фирмата, колектива, специалисти, които са изработили още устройствен план, за да съгласуват, за да се отразят техните общи устройствени планове, техните подробни устройствени планове в общия устройствен план. Защо да не проявим един, според мен, по-голям професионализъм, по-отговорно, по-съдържателно в аспект интересите на инвеститорите подход и да препоръчаме съгласуването на всички тези или отразяването на всички тези приети и санкционирани от нас до сега подробни устройствени планове преди приемането на общия устройствен план. Тоест, да отложим днес приемането на общия устройствен план, да въведем механизъм, чрез който утвърдените от нас разрешени и одобрени подробни устройствени планове да се отразят в общия устройствен план, разбира се, скоро ще има и подробности и различни решения, и тогава да приема общия устройствен план. Не смятате ли, че това ще бъде едно значително по-мъдро управленско решение, което поддържа ангажимента ни към инвеститори, към наши съграждани, които по една или друга причина, разбира се, с цел интегрирано развитие на региона, в частност на местната общност, до сега са поискали, ние сме им казали, да, правете това, обаче като влезе общия устройствен план. Иначе, повярвайте ми, от много дълги години наблюдавам този процес. Може би, като гледам залата, може би от най-дълго време от присъстващите тук колеги. Тръгва едно ходене по мъките за тези хора. Очертава се даже елемент на... Абе, аз искам, а те ме поставят условия. Не искам да говоря подробности. Знаем в реалния живот как се получава. Така че, моето скромно мнение по този въпрос, което съм сверил, потърсил съм така становищата на познати и уважавани от мен професионалисти в тази сфера, е такова. Дайте да си изпълним ангажимента към хората, чието подробни устройствени планове сме разрешили и сме одобрили. И сега те трябва да се впишат в общия устройствен план. Аз предлагам да направим това анблок, т.е. за всички тези. Иначе, в раздел 4 на Закона за устройство на територията, един от най-големите български закони, в който обикновено измененията и допълненията имат по-голям обем от основното съдържание на приятия закон, в раздел 4 условия ред за изменение на устройствените планове, член 134 алинея 1, има такива неща, че ако почнат да се хващат за тях хората, които не им се иска много да се изменят нещата в ОУП, може да стигаме до куриози и до затлачване на системата, до снижаване темпа на инвестиционното развитие. Това е моето мнение. Благодаря и предлагам, уважаеми господин председател, да подложите на гласуване моето предложение за отлагане приемането на общия устройствен план на закона с оглед на отразяване в него на приетите от нас, разрешените и приети от нас до сега през периода подробни устройствени планове. Благодаря. Господин Кръстан, госпожо Гаджева за реплика и господин Ршински, след това нали нямате нещо против, господин Ршински, да дадем думата на дамата. Към господин Кръстанов е репликата, за да не взема да я забравя, после може да наложи и за дълга. Значи това, което казва господин Кръстанов, е това, което връща в изходно положение екологичната оценка. Господин Кръстанов, всичко, което е включено в общ устройствен план, е минало екологична оценка. Както казах, това е червената линия, над която не можем да добавим нищо. Но, тоест, ние като съветници в момента, след екологична оценка, можем да премахнем зона.
Да речем, не ни харесва на Хайдушки поляни, че е презастроено, това е в нашите правомощия. Ние можем да вадим от екологичната оценка, не можем да добавяме, защото не е минала оценка. Значи в момента може да се окаже, че някои от тези пупове дори са недопустимо по реда на специален закон. Тръпчем от към Натура, от към закона за водите. А ние сме допуснали такива пупове, но не сме ги одобрили. Вие знаете, пуповете са на две фази. Разрешавам и одобрявам. И ние навсякъде е записано преди одобрението да бъде изменен общия устройствен план. Това е предвидено. Тоест, в момента, ако предложим тези пупове, които са минали през годините, да бъдат включени, казваме довиждане на екологичната оценка и започваме с нова такава. Което трябва едногодишен сезон, минимум от всички сезони една година, оценка на състоянието на факторите на околната среда. Което ни връща в 24-та горе-долу може да направим нова екологична оценка с новите пупове. Затова казах, че варианта с изменение е по-добрия вариант и много общини го практикуват. Защото ще се върнем на фаза задание в момента, в който добавим нова графична част. И това, тази фаза задание ще предизвика нова процедура по екологична оценка, която една година е периода за събиране на данни, а не за изготвянето и за възражения. Така че оценявам напълно като обективно вашето предложение, но това е спиращия елемент. Те не са минали оценка екологична. Те трябва да минат по реда на екологичното законодателство и едва тогава да станат част от този облак. Това е единствената причина да звучи по-логично да приемеш нещо и още преди да го приемеш да започнеш да го изменяш. А в общи линии ние като съветници сме приели заданието на общия устройствен план. Тоест, това дали е бил добър или не, също е наша отговорност. Значи в далечната и 15-та и 16-та пак горе-долу, аз и вие сме били, 17-та го приехме, по-рано е заданието. Но сме били този колектив, който сме го приемали. Приели сме го съобразно визията си към момента, нали, то е нормално, всичко е много динамично. Но сме го приели в този му вид това задание, след това обществени обсъждания и вече минавайки екологична оценка в края на 18-та, може би или 17-та, това е чертата така. Пак казвам, предложения, които могат да минат, е за изключване на територии. Аз си мисля, че никой няма нужда от трудно включени територии да бъдат изключени. Защото по време на екологичната оценка отпаднаха дори територии предвидени, да речем с специфични местообитания. Така че, отново казвам, съвета ми е с съответно с разбиване към искането на гражданите, така ще им дадем шанс. А факта, че сме допуснали 100 и над 100, ги прави удобни за комбиниране, за искане на изменение. Защото, за съжаление, в малките общини правят опити за изменение на ОП за 2-3 купа. И тогава ходенето по мъките с всички институции, той не се съгласува само сериоз. И с паметници на култура, и с пътно управление, и даже не знам с още колко органа, го минават сами по един-двама. Сега имаме предимството, ако мога да го нарека така, да са стотина души с общ интерес да разделят евентуално една обща цена по изменение и общината да намери по някакъв начин, ако МРРБ предвиди такова финансиране, за да може да отговори на новите изисквания. Но към момента, дори да я отложиме за днес, можем просто да решим никога да не го приемаме в този му вид. Не можем да решим да добавяме нищо. Това вече е минал период. Благодаря. Подкрепа на думите на Шизайдето, да само искам да добавя нещо. Идва момент, когато като нямаме приет общ устройствен план, няма да можем да кандидатстваме по оперативни програми, по плана за възстановяването, което наистина лишава общината от една огромна възможност. Така че може би наистина по-добре да бъде приет и след това се направи всичко възможно да бъде изменен. Благодаря ви, господин Малев. Господин Решински, след това господин Кристанов, заповядайте. Благодаря. Това, което госпожа Гаджева каза отчасти, отговаря на това, което ми беше интересно да разбера, това, което господин Кръстанов каза. Обаче, ние във всички онези допуснати 100 и кусор пупове, навсякъде пишем, че изменението на ООП ще бъде за тяхна сметка. Изменението на ООП според архитектите е от порядъка на 1 000 000 и кусор лева. Според архитектите, не знам. Но да не е 1 000 000, половин да е. Тия хора от тук на седне, които тръгнат да изменят ООП, първо ще трябва да платят тази цена. Е едната беля. Второто нещо, господин Малемов също е прав. Ние пък, ако не приемем, ще блокираме общината и кандидатстването. Обаче, нали знаете, че като настъпим интереса на обикновения човек, на него въобще не му дреме за плана за развитие и за не знам какво.
Той пита защо така направи. И последното нещо, на което аз обаче не получавам отговор, в смисъл те колегите не са правили опити да отговарят, може би архитект, инженер Штонов. И тук няма вина нито общината, нито общинския съвет. Каква е тази държавна администрация, която 6 години не може да приеме един ОУП? За 6 години хората отидаха в космоса с кораб, който вече се връща. Ако сега ние го приемем и тръгнем да го изменяме, това означава, че още, аре да не са 6, ама поне 3-4 години, ако някой иска да прави нещо, няма да може да го прави. И от голяма част от тези хора, които сме им допуснали пуповете в разраз, както каза госпожа Гаджева, те не само, че и те няма да могат да правят, а ако искат да правят, ще трябва да си платят изменението. Ние сме в параграф 22. Затова аз задавам въпроси, на които аз нямам отговор, но масово е сблъскването с това нещо. Вие го виждате. Тук не знам, съжалявам, че инженер Цекова няма и тя веща. Прависти, градостройствени специалисти или не знам кой трябва да се произнесе. И приключвам със следното. Понеже има такъв казус, бившият главен архитект Димов, в момента казвам с хора, на които са допуснати пупове, но не могат да влезат в сила. Не знам дали правилно се изразявам, заради неприят ОУП. В момента ще се предприеме колективен иск от всички тия хора срещу община Смолян. А вече има съдебна практика, в която съда осъжда общините. И ще стане страшно. И аз не знам какъв изгода, казвам го чисто сърдечно. Благодаря. Благодаря ви, господин Кръстанов, за реплика или за дуплика. Имате думата. Благодаря ви, господин председател, за дуплика, тъй като бяха направени три реплики, включително тази на господин Кмета. Ситуацията не е елементарна. Никак. Трябва просто да се прецени интересите на тези хора, от които ние искаме доверие. И затова сме тук. Може ли да ги стим по-добре, ако ние приемем сега общия устройствен план и след това организираме, а не допуснем хаотично, и самостоятелно, и не дай Боже, през съдебна процедура. Аз не исках от деве да взема отношение по този въпрос, но ако тръгнат през съдебна процедура, какво става с общия устройствен план? Българският съд е достатъчно компетентен и независим, за да направи нещо, което е, за нас може да се окаже и за обществото. Не, крайно нежелателно като резултат. Така че, ако приемем днес общия устройствен план, ние трябва да запишем в нашето решение задължително организирана процедура, която в определена степен да защити интересите на хората, инвеститорите, едноличните, на физическите лица и юридическите лица, които до сега имат пупове. Най-малкото, за да минимизира, най-малкото, даже за да минимизира оспорването на ОУП по съдебен ред. Не, никак не е елементарно. Да, ние сега ще приемем, после ще го измерим. Ами ако тръгне всеки да се търси изменение по единично, ли се ще какво става? И аз все пак, тук аргументи за екологичната оценка са изключително сериозни и съдържателни. Там сме на тема газ или въглища. Колкото и куриозно да звучи, защото там го докараме. Но така или иначе сме приели законодателство, което предвижда първенствуваща роля на аргументи, свързани с екологията. Да, ама понякога те не се схождат с изискванията на обществото за развитие. И да не давам кардинални световни примери, защото са крещящи през изтеклите няколко месеца. Така че, ако трябва да дадем почивка, въпросът трябва да бъде поставен и обсъден още малко. Аз съм, да ви кажа, на границата съм, защото може да създадем такива условия, приемайки общество. Но се налага да обявим категорично гаранции
физическите и юридическите лица, нещо казвам, които са получили до сега допуск до подробно устройствени планове, ние сме се произнесли утвърдително, няма да бъдат ощетени. Най-нещо казвам. И не случайно започнах своето изказване с това, че не се състоя съседание на Постоянната комисия по законност и местно самоуправление. Защото там можеше с колегите в присъствието няколко души вести да обсъдим тази конкретна ситуация и да бъдем полезни на Общинския съвет в днешната дискусия. Въпрос на преценка. Господин председателю, ако вие прецените, аз апелирам за една почивка, в която да си поговорим по тези въпроси. И да видим на къде отиваме. За да може всеки общински съветник да му дадем тази, полагаща се на всеки, възможност да вземе информирано и отговорно решение. Благодаря. Благодаря ви, господин Кръстанов. Господин Костов, заповядайте, имате думата. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, колеги, понеже съм член на тази комисия и общо взето от две години тази тема стои, винаги когато влезне подобен ПУП за решаване и хронологията такава. Забавянето на общия устройствен план доведе до тази ситуация, която изходът е много труден. Съгласен с господин Кръстанов. Преди да ни влезне ПУП-а съответния, който е извън на общия устройствен план на комисия, той бива разглеждан на заседание на експертен съвет. Експертен съвет дава становище отрицателно. Не. Стига се до съд, до съда, в който засегнатите страни печелят дело срещу това не, с мотива, че органа, който може да каже не, е Общински съвет. Ние. Експертен съвет решава, че ще ни пуска тези ПУП-ове с да или не, съгласува или не съгласува. Ние нямахме... Един вариант беше да не съгласуваме и спираме на хората тяхната инициатива. Другия вариант, който в комисия беше така да постарахме се да измислим, е да дадем възможност те да продължат да работят документално, изготвяйки ПУП-а, с това, което добавихме отдолу. Когато се приеме общия устройствен план, те да имат ангажимента да проиграят изменението, за да могат да си продължат това, което те искат като намерение. Всеки един, който е вкарал такъв ПУП, така бях аз уверен, е запознат, че той е извън общия устройствен план. Всеки един бенефициент, така, кандидат, инвеститор. Той е запознат, че намерението му е извън общия устройствен план, действащия на община Смолян. И ние бяхме поставени пред дилемата дали на ниво първоначална инициатива да казваме не, или да кажем, окей, продължете да изготвяте документи, работете, ние се надяваме в скоро време общия устройствен план да влезе и когато влезе вече, по по-лесния начин, вие да промените това и да влезе. Така че сега дори да вземем почивка, ние не можем да го измислим това нещо. Ние сме в патова ситуация. Въпросът е защо? Защото е забавен общия устройствен план. Това е отговор. И не знаеме дали сега, ако пак тръгнем на ново, сега са 100 и няколко, докато дойде новия общия устройствен план, ще влезнат още, които ще са извън това, което сега решаваме, че ще го променяме, и пак сме в същата ситуация. След 3 години, примерно. Благодаря ви, господин Костов. Господин Ршински, реплика ли имате? Да. Ай, за това говорихме, колеги. Ама тук има обаче още един проблем. От тези 100 кусор допуснати, огромната част не са вътре в ОЛП. Експерт. Моля? Няма как да са. Така.
Експертният съвет навсякъде пише долу, че в случай, че ПУП-а се одобри, за ваша сметка ще трябва да изменят ОУП. Почти всеки български гражданин, за съжаление, чете като в договорите на мобилните оператори, он е текст с дребния шрифт. Аз съм убеден, че 90% от хората са останали с впечатление, че то нещо е минало тук и сме му казали. Да, значи човекът ще се построи това, дето иска да строи. Само, че в момента, не само, че няма да може да го построи, той ще трябва и да плати да измени ОУП. Това е най-малката беля. Проблема е, че... Но аз съм съгласен и с аргументите на колежката Гаджева. Едно на ръка. Обаче, 6 години са спрени някакви инвестиционни намерения, защото без да има вина община Смолен и Общинския съвет, аз сега гледах докладната записка, Министерство на културата една година не може да иде становище. Защото министъра седи на прозореца и какво беше? Кеф ми. Така. Една година Министерство на културата не може да напише едно писмо. Това не е нормално. 6 години хората са загубили време и пари да искат да построят нещо. Сега ние им казваме, че поне още 4 години ще загубите. А един човешки живот активен е от порядъка на 30 години. Вие ако на този инвеститор сте му казали, че 10 години ще трябва да почакаш, тогава няма защо да се питаме, що държавата в този хал. Параграф 22. Кмета има право, колежката Гаджева е с основание, колегите са с основание, пред дилема сме. Не знам. Благодаря. Реплика и госпожа Гаджева имаше реплика. Да, и тя имаше към него. Заповядайте госпожо Кьосева след това. Да, инженер Штонов ще дадем думата. Не се чува на служба. Какво се проведете с кабела? Копчето. Включено ли? Да. Колеги, имам реплика към господин Костов, защото той каза едно изречение, в което така изпаднахме в потрес. Хората, които са знаели, и по какъв начин са знаели, защото той е бил убеден в това нещо. На него са му казали, че така е, пък хората са знаели. С какъв документ те са знаели, че не участват в този ОП? И нека да го обясня, защото действително се касае за един много сериозен проблем, който днес обсъждаме. И това не са малко хора, 100 човека и над 100, които действително са инвестирали. Тук подкрепям колегите, които действително сме ги подвели по някакъв начин, ако трябва да бъда честна. И нека той с това изречение да обясни какво точно искаше да каже с тая реплика. Благодаря, госпожо Кьосева. Може би технически инженер Штомо ще го обясни, но процеса на изработване на един ПУП и стартиране на процедура за инвестиционна процедура тръгва с вадене на скица и проверка на всичките тези неща. Той може да го обясни по-добре от мен. Тоест, когато правоспособно лице, архитект, инженер, тръгне да изготвя документи на съответния човек. Всяко решение е записано като изрична точка. Да, той накрая, нали това казах, накрая в всяко решение ние решихме да запишем това изречение, с което самият човек да разбере, че е така. Ако той преди това, въпреки че аз вярвам дълбоко, че човекът, който е с техническите познания и ангажиран с изработката на ПУП-а, архитектът трябва отговорно да му обяснил, че това е извън. На мен, когато ми се наложи такова нещо, моя архитект или човек, който ползвам, той обяснява това нещо и казва, ма виж, тоест аз вярвам, че хората, които са наели такъв тип правоспособни лица да им изработват документите, това е основно, оттам се почва, това е ато. Ама нашите решения ги вземаме след като този е подал документите, е вървял процедурата и не сме го запознали с решението на Общинския съвет. А как да сме? Да, но нали, нашите решения се публикуват, не са публикуват. Не знаете да какво ще вземе постфактум на Общинския съвет. А,
Може би по-правилното решение беше да ги отказваме тия попове и това. Госпожо Гаджева, след господин Костов, имате думата. Дуплика към господин Аршински и към господин Костов, реплика с малко повече яснота, вероятно. Господин Аршински, съгласна съм с това, което казвате, но цената на един общ устройствен план дори на голяма община като Смолян не е 1 милион. А могат да кажат какво е показала размера на обществената поръчка. Аз съм гледала на екологичната оценка 200-250 хиляди. Да, и тук може би място да добавим, че имаме финансиране от МРРБ. Тоест, ако сега ни го приемем и пощим наново, трябва вече да осигуряваме парите ни. Отново. Още повече, че това е общия устройствен план с цялата кадастрална основа и хилядите карти. Едно изменение, макар и за 100 пупа, има много по-малко карти и ще струва много по-малко. От опит ви го казвам. Казах, че няма да казвам кои общини, ама не е лошо и да ги споменеме. Чепеларе, Ардино, може би още някои са много напред в този етап. И тук допълвам с изменение на вече влезли в сила ООПи. И допълвам защо не сме подвели гражданите, по мое мнение. Всичките тези допускания, първо казвам, ние сме на твърде ранен етап Общинския съвет. Никой не е влагал разходи на фаза разрешението, разрешавам изработване. Тоест това е едно одобрено задание на най-ранен етап. След него има още много стъпки по ЗУД, за да може да кажеш, че хората са чакали да почнат да строят. Това е твърде ранен етап. И тези всичките задания, с които ние сме разрешили и сме одобрили за изменение, останалите общини си ги събират и на вече изменените ОУП-и ги ползват. Минали през времето за документ на база, който стартират изменението. Тоест, ако съберем само тези 100 разрешения, които вече имаме, ние можем да стартираме без да вкарваме нова докладна за задание. Така правят другите общини, разбира се, с много по-малко попове, защото те са по-малко, да речем, развити, не са областен град. Но това, че някого сме го допуснали, считам, че не сме го подвели. Първо етапа не му е позволил да направи нищо друго, после той седни гърди напред, грубо казано. После другия плюс, ако сега почнем да събираме пупове и тези хора сме им казали, ама не, ние сега не идвайте, защото ще ви подведем, утре ние няма да се сетим за тях. Те ще спуснат той един месец или два месеца, в които общината ще е отворена за събиране на инвестиционни. Когато това вече е влезло в папката при господин Штонов, ще бъде грубо, ако не се съобразим с него. Но ако върнем гражданина, преди една година сме го върнали и чакаме да се сети пак, той може пак да изпусне момента. Така че това при всички положения му е плюс. И другото, което искам да кажа, той господин Аршински много хубаво го посочи там за Министерство на културата, където и нашия опит, мисля, че повече от година поседя и предишния път е поседявал. Те там доста дълго си поседяват на всички общини, но трябва да ви кажа, че морски общини по някой път и за 10 години не успяват да си приемат ОУП-а. И там причината е обикновено околната среда и екологичната оценка. Така че, за съжаление, господин Кръстанов каза газ или въглища, нито едното. Така че, за съжаление, ОУП-ите са доста тромав документ. Доста тромав документ и колкото и нелепо да звучи, 6 години не са някакъв свръхпроект с оглед всичките съгласователни елементи. Дай Боже се ускорят нещата, но повярвайте ми, едно изменение е много по-бърз процес, защото не тръгва от цялата тази нова кадастрална основа и натрупване. Много по-лесно и по-евтино. Въпреки, че отново ще има плащане, отново ще има и екологична оценка, нали, страшилището, но определено е много по... Ето сега, ако пуснем нов ОУП на новите цени, може да доближиме цената, която са ви казали. Но ако пуснем изменение, няма да е същото. Ние 2/3 от материала го имаме. Вече имаме създадени зони, ние дозашиваме към тях. И с инфраструктурата имаме гръбнака, го имаме. Тоест изменението винаги е по-лесният вариант. И аз съм разсъждавала за себе си кое е по-добрият вариант, включително заради познати, които са инвеститори. Убедена съм, съвсем искрено ви казвам, че това за мен е правилният вариант на база опита ми с доста общини. Благодаря, госпожо Гаджева. Господин Кръстанов, заповядайте за дуплика. Тъй като благодаря ви, тъй като госпожа Гаджева направи дуплика, аз се възползвам от правото си на трета реплика по изказването на колегата Денислав Костов. Очертава се решение. Така още взето, благодарение на хората, които са се занимавали с тази материя, сигурно господин Штонов се реши. Ще ни каже, решението е, приемайки още устройствен план, да запишем в проекта за решение, което трябва да гласуваме, че общината ще организира изменение
на общия устройствен план след приемането му за онези разрешени и допуснати подробни устройствени планове в периода на разработка или изработване на същия. По този начин ние ще изпълним ангажимента си към физическите и юридическите лица, на които сме приели, с които се произвестят решения, за да изработят подробни устройствени планове. Това е свързано с един процес, който трябва да се организира от общината, но той е за мен неизбежен и свързан с финансирането. Разбира се. Въпрос на преговори, въпрос на диспозиция, но ние всичко, всяко друго решение, спасението поединично или оставянето на съдбата или на решенията в съда, съдебна процедура на подобни спорове, само ще ни създадат главоболие и ще блокират нещата. За мен това е решението. Това, което и инженер Катерина Гаджева казва, това е което умуваме с колегите тук, сега ще чуем инженер Штунов. Ние трябва да приемем плана и незабавно след това да организираме процедура по неговото изменение колективно за онези, които така или иначе трябва да бъдат включени, защото сме поели ангажимент към тях. Ако възникнат, отварям скоба, ако възникнат определени чисто процедурни, технологични, строителни, екологични и други затруднения, това вече не е наш ангажимент. Благодаря. Благодаря, господин Кръстанов. Господин Штонов, имате думата по отношение след тази дискусия, която се проведе от колегите съветници и въпросите, които бяха засегнати, да вземете становище по общия устройствен план и така създадените въпроси. Уважаеми господин Мелемов, уважаеми господин председател, общински съветници, дами и господа, гости. Изработването на един общ план устройствен ангажира много време и сили и средства. Първото, което е, този план е съфинансиран с Министерството на регионалното развитие и благоустройство. Там сме съфинансирани 50 на 50, но не е сумата, която поделиха от тези общинските съветници, някъде около 240-50 хиляди. Екологичната оценка е около 70-80 в момента, не мога да ви кажа. Това е за цялостната територия на община Смолян. Но е хубаво, лично моето мнение, да се отива към одобряване на общия устройствен план, за да може да се измени. Защото това, което каза госпожа Гаджева за екологичната оценка, тя от 2018. От 2018 до сега нито плана може да върви, да се оголеми и ушири, нито да се одобри. Значи трябва да вървим към одобрение, за да може да последва последващо изменение. Както е на курортен комплекс Пампорово. Знаете, там имаме вече две изменения, като второто е с две или три задания. Значи не е проблем след това да се измени. Защото община Смолен, както и другите общини, при набиране на данни, независимо от коя институция, ние не сме освободени. Навсякъде се плащат такси за изходните данни на общия устройствен план. Значи ние не ги слагаме тези суми в общия кюб, който сме изключили да върху. Те са допълнително. Но тук ще са по-малко. Това са няколко имота, 150, 60, колкото са. Но възможността дали ще могат да бъдат включени или не, впоследствие ще стане ясно, защото някои дали са в съответствие с биологичното разнообразие, дали не, дали отговарят на някакви други критерии, това допълнително ще се изяснява. Но първото, което би следвало да отивам към одобряване на общия устройствен план, след което изменение. И вече за изменението трябва да има подготвено задание, какъв е обхвата и съдържанието на това изменение. Не може просто да пишем изменяме план, но в коя посока, къде, защо, трябва да са ясни мотивите. Защото, знаете, исканите инвестиционните са гнездови. На едно място в Смолен, в Момчиловци, може да е в Тарън и така нататък. И те са единични имоти. Дали до този имот може да се доведе инфраструктура, ЕЛ, ВИК, не е ясно. Просто го гадаем.
Затова цялостно трябва да има общ план и вече въз основа на това да се решилява и измени каквото ще се прави. Поне това е моето виждане. Благодаря ви, господин Щонов. Ами, колеги, общо взето, колкото разбрах, нали, основните опасения, така и предложението на Клинтер Станал беше чисто административно да съдейства общината да го комплектува според възможностите и компетентностите, които има. Аз напълно разбирам, че няма как да съгласува и издаде всички становища, които са необходими, но просто в тази голяма комплектовка и тези хора, които са засегнати извън обхвата на общия устройствен план, да се направи всичко възможно, което е по силите и правомощията от страна на общинска администрация, да върват нещата напред към изменение на този общ устройствен план, разбира се, сега, ако бъде приет. Може би това е най-така резонното и същественото, което мога да направим ние и това, което предложихте. Просто трябва да кажат администрацията дали така е резонно и възможно да се случи това като срок. Господин Щонов, вие на какво мнение сте по отношение на такива срокове? Реалистични ли са, изпълними ли са? Не мога да се ангажирам с срока. Това значи да се обобщат всички тези намерения. Разбирам. Трябва да се възложи задание. Нови, ако искат да се включат. Да, нови. И другото, което би следвало да има строителна забрана, но ние избягваме строителната забрана. Строителната забрана за една година, максимум до две. Значи, виждате, от 2015 и 16, до 22, айде, това е голям план на цяла територия. Но би следвало следващия път да има строителна забрана, защото инвестиционните направления, те непрекъснато се изменят. Това е процес, който е безкраен. Безкраен, да. Може да се получи. Въпросът е с тези, които сме ги допуснали от тук на сетне, да има някаква ясна цел и приоритет. Момента, който се изчапа, аз съжалявам, че не е долу, така и близо. Момента, в който изчапваме 3 месеца през това време, този безкраен процес продължава, има ново натрупване. Защото ние забравим да го обявим и в Държавен вестник, да влезне в сила. Изискване на ЗУД, като се приеме. Да, ние ще го обявим, обаче през това време засегнати. Ако търсят, както говори, правата си, значи ние имаме интерес да бързаме. Ние не сме на позицията на бързане, това че пасивци имаме интерес да почваме с изходни данни. Значи от всяка една институция. А в НИКН, знаете, два пъти сме били с по година. Да обсъдим разумен срок, да го приемем. 6 месеца, примерно, 6 месеца. 6 месеца, най-много. И разбира се, писна на 6 потенция на съвърсите. Физически ти неща. Само на микрофона ще обстоя. Помоля господин Кръстанова, знам, че се изказвали, но общо взето така формулирате някакво предложение, все пак трябва да знам в какъв вид да го подложа на гласуване това, което искате да... Точка първо от решението, проекта за решение, което се предлага, приемане на общия устройствен план. Така. Точка втора. Община Смолян организира... Точка трета фактически. Трета фактически, да. Организира и... Съдейства и организира изменението на общия устройствен план за... Община Смолян. Разрешените подробни устройствени планове в периода, които не са влезли в сила. В срок от 6 месеца. През това време ще се търсят, разбира се, съответните източници на финансиране, защото много добре знаем, че това няма да е никак елементарно като процес на финансиране. Той ще има на определена, предполагам, значителна сума. В 6 месечен срок община Смолян съдейства и организира подготовката за изменение на общия устройствен план с оглед реализацията на инвестиционните намерения от разрешените, допуснати и разрешени подробни устройствени планове през периода на изработване на общия устройствен план. Колкото са там, не може да прескочим никой. Благодаря. Да, благодаря. Само те колегите се постаряха да запишат. Съгласен. Тук е дилемата, къде е
по-малкото зло. И съм съгласен с това, но така формулирано малко прехвърля цялата инициатива в общината да търси тези хора. Колеги, ще ви помоля само да не влизаме в дебат така от зала. Така че, ако желаете да вземете отношение, ще ви дам думата, темата е важна, така че ще ви помоля да не влизате. Да, точно това да търсим решение, но не че сега и се задължим, що се говорим. Държавен вестник как ще бъде формулиран? Всички искаме да намерим най-доброто решение. Това ще е част от нашето решение, господин Кристан. Се публикува, да. Господин Краставов, значи всички го приемаме това за правилно решение, може да не са включвани, естествено, че общината ще съдействаме, както е било винаги. Не сме върнали никой, стига да може да бъде. Така, да вземем решение, по-честната са положили. Ние сме орган, а ние сме сериозни мама. Във връзка с това решение ще изведеме наше ново решение, в което обсъждане приема Общински съвет с отделен номер, ще е във връзка с Закона за Габсо. Добре. Има предложение за прекратяване. Различни други мнения, становища, колеги, има ли по отношение на устройствен план? Благодаря ви. Не виждам. Който е за прекратяване на листата, моля да гласува. Благодаря. Може ли, госпожо Кихайлова, предложението, което записахте на господин Кръстанов, да го прочита? Сте го формулирали? Да, ако искате да преминем към докладната записка, да гласуваме, след това да гласуваме така направеното предложение, което ще бъде изведено в друго решение. Колеги, подлагам на гласуване докладната записка във вида, в който е входирана от вносителя. Процедура на гласуване, колеги. Айга Безергянов за, Божидар Шуманов, за. Валентин Килхански, за. Виолета Бояджиева, за. Денислав Костов, за. Димитър Ангелов, Димитър Кръстанов, да. Екатерина Гаджева, да. Здравка Кавалова, да. Ивайло Халваджиев, да. Илия Томов, да. Минчо Симов, да. Петър Мирчев, да. Петър Янев, Равия Кьосева, да. Радослава Вълчанова Кисимова, да. Сали Харшински, да. Совка Иванова, да. Стоян Иванов, да. Тихомир Ризов, да. Филип Топов, въздържал се. И Цветанка Илиева. За. Моля да видите резултата. 19 за и 2 въздържали се. С 19 за, 2 въздържали се, без против, се приема докладната записка по одобряване на общия устройствен план. Колеги, подлагам на гласуване, което ще бъде изведено с отделно наше решение във връзка с направените предложения и становища по отношение на обсъждането на предишната докладна записка за общия устройствен план. Господин Кръстанов, община Смолян да организира и съдейства изменението на общия устройствен план, на така вече разрешените подробни устройствени планове, които са извън обхвата на общия устройствен план в срок от 6 месеца. Така ли беше, господин Кръстанов? Достатъчно. Подлагам на гласуване това предложение, което е за, моля да гласува. Колеги. Благодаря ви. Против? Има ли? Въздържали се? Също не виждам, моля да обявите резултата. 21 за, без против и въздържали. С 21
за, без против, въздържали се, приехме и това решение, което ще бъде самостоятелно отделно решение на Общинския съвет във връзка с така възникналия съществен проблем по отношение на тези разрешени купове, които са извън обхвата на общия устройствен план. Преминаваме към следващата докладна записка от нашия дневен ред, колеги. Това е докладна записка от кмета на община Смолян Николай Малинов относно сключване на предварителен договор по реда на член 15, алинея 3 и алинея 5 от ЗУТ за поземлен имот с идентификатор 00597.501.177 по кадастралната карта и кадастралните регистри на село Арда, община Смолян. Господин Малинов, има се благодаря. Няма какво да добавя. Уважаеми колеги, вносителя няма какво да добави. Разкривам дискусия по така предложената докладна записка. Има ли желание някой колега общински съветник да взема отношение по нея? Не виждам. Прекратяване на разискванията. Колеги, който е за, моля да гласува. Благодаря ви. Против има ли? Въздържали се, също не виждам. Моля да обявите резултата. 19 за, без против и въздържали се. С 19 за, без против и въздържали се, прекратихме разискванията. Процедура на гласуване, колеги. Поименно гласуването. Ангел Безергенов за. Гождар Шумов. За. Валентин Кюхански. За. Виолета Бойджиева. За. Денислав Костов. За. Димитър Ангелов. За. Димитър Кръстанов. За. Екатерина Гаджева. Здравка Кавалова. За. Ивайло Халаджиев. За. Илия Томов. За. Минчо Симов. За. Петър Мирчев. За. Петър Янев. Ербия Килсева. За. Радослава Очанова Ксилова. За. Сали Харшински. За. Совка Иванова. За. Стоян Иванов. Тихомир Ризов. За. Филип Топов. За. И Цветанка Илиева. За. 19 за, без против и въздържали се. С 19 за, без против и въздържали се, приехме решението и по тази докладна записка. Преминаваме към следващата докладна записка. Отново от господин Николай Малинов, кмет на община Смолян, относно сключване на предварителен договор по реда на член 15, алинея 3 и 5 от ЗУТ за част от подземен имот с идентификатор 67653.923.562 по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Смолян. Благодаря, няма какво да добавя по тази точка. Уважаеми колеги, вносителя няма какво да добавя. Разкривам дискусия. Имате думата. За мнение с тази, господин Ризов, заповядайте. Становището на комисията, да, благодаря ви. 12-та така. Комисията по бюджет, финанси и икономическо развитие изразява положително становище, 7 за, 0 против, 0 въздържали се. Комисията по ТОС изразява положително становище с 6 за, 0 против, 0 въздържали се. Постоянната комисия по закон с местно управление не се е провела заседание поради липса на кворум. Това са комисиите, които са обсъждали и разглеждали тази докладна записка. Разкрием дискусия. Имате думата. Може ли? Не съм представител. Господин? Хайде да съобщавате улиците. Господин Парфанов, знаем, вие сте се записали официално вашата точка. Две точки. Да, не е момента на дебат, обсъждане, разглеждане в общинския съвет. Да. Не се притеснявайте. Това е предварителен договор във връзка с определено инвестиционно намерение на юридическо лице. Колеги, разкривам дискусия по тази закладна записка. Има ли желание някой да взема отношение? Няма. Предлагам да прекратим разискванията. Който е за, моля да гласува. Благодаря ви, колеги. Против има ли? Въздържали се? Също не виждам. Моля да обявите резултата. 18 за, без против и въздържали се. С 18 за, без против и въздържали се, прекратихме разискванията по тази докладна записка. Следващата докладна записка, извинявам се, колеги, процедура на гласуване, поименно гласуването. Ангел Безергенов за, Божидар Шуманов, Валентин Кюхански, Виолета Бойджиева, Денислав Костов, Димитър Ангелов, Димитър Кръстанов, Екатерина Гаджева, Здравка Кавалова, Ивайло Халаджиев, Илия Томов, Минчо Симов, Петър Мирчев, Петър Янев, Равия Кьосева, Радослава Очанова Кисилова, Сали Харшински, Совка Иванова, Стоян Иванов, Тихомир Ризов, Филип Топов,
За. И Цветан Кайлиров. 18 за, без против и въздържали се, приехме решение и по тази докладна записка. Преминаваме към следващата докладна записка. Продажба на общински жилищен имот, самостоятелен обект с идентификатор 67653.918.106.2.14 по кадастралната карта на град Смолян, общински апартамент на право имащ наемател. Благодаря и тук няма какво да записка. Уважаеми колеги, господин Меленов няма какво да добави. Има ли желание някой общински съветник да вземе отношение по тази докладна записка? Не виждам. Има предложение за прекратяване на разискването. Който е за, моля да гласува за прекратяване на разискването. Благодаря ви, колеги. Против има ли? Въздържали се, също не виждам. 18 за, без против, въздържали се, прекратихме разискването. Процедура на гласуване, колеги, поименно е гласуването. Ангел Везаргянов за, Рождар Шумов, Валентин Кюхански, Виолета Бояджиева, Денислав Костов, Димитър Ангел, Димитър Престанов, Екатерина Гаджева, Здравка Кавалова, Ивайло Баваджиев, Илия Томов, Минчо Симов, Петър Мирчев, Петър Янев, Рабия Кьосева, Радослава Вълчанова Кисилова, Сали Харшински, Совка Иванова, Стоян Иванов, Тихомир Ризов, Филип Топов и Цветан Кайлиева. Моля, да видите резултата. 19 за, без против и въздържали се. С 19 за, без против и въздържали се, взехме решение и по тази докладна записка. Следващата докладна записка номер 14. Докладна записка от Марин Ташев Закарев, заместник кмет на община Смолян, оправдан със заповед номер РД-0818 от 11.08.2022 година на кмета на община Смолян относно продажба на подземен имот с идентификатор 67653.934.348, частна общинска собственост, в едно с сграда с идентификатор 67653.934.348.1 по реда на член 35 алинея 1 от Закона за общинската собственост и във връзка с член 41 алинея 1 от наредбата за реда, придобиване, управление и разпореждане с общинско имущество чрез публичен търг с тайно надаване. Уважаеми господин Меленов, имате думата. Имотът на улица Полковник Серафимов, за него вече става въпрос. Виждаме гражданите за дошли. Аз също не виждам, няма какво да добавя. Уважаеми колеги, вносителя няма какво да добави. В деловодството на общинския съвет Смолян е постъпило заявление от господин Парфанов, Атанас Парфанов, който желае да се изкаже по тази точка, поради което ви предлагам да му дадем първо думата на него, да се изкаже, след това да обсъждаме и разглеждаме. Има ли несъгласие по това отношение в тази процедура, колеги? Има съгласие. Господин Парфанов, заповядайте на микрофона, представете се за протокола в качеството си на съсед. На съсед, гражданин, така, желаете да вземете отношение, имате 5 минути, заповядайте. Само да, микрофона. Благодаря ви. Казвам се Атанас Перфенов. Мой имот, който се намира на улица Полковник Серафимов, е бившата сграда на Окръжен народен съвет, където се поддържаха и обслужва полиция на бившия Окръжен съвет по времето на Тодор Живков. Моля. Тъй като този имот беше общ, цяла сграда, в нея години се раздели и се купи едната част и останаха 8-то гаража. И сега тук, когато чета това, което е отписано, първо в тази записка, където пише, никъде не пише улицата, господин кметът, той е съобщал. Но в това, когато външен човек чете, вижда, че същата преди няколко месеца беше пак предложена за продажба, тъй като лицето е известно, което ще я купува. И стана така, че този имот беше вписан в село Смилян. Аз го имам черно на бяло. След което това се оправи и когато се насрочи
търга, поради технически там проблеми, пак се отложи. Какво искам да споря? Улица Полковник Сарафимов е една от най-задръстените улици в този град. Сега, ако идите там, вие не можете първо да влезнете, защото са от двете страни паркирани коли, защото се обслужва ресторант Родопчанка. Пожарната няколко пъти прави опити да си направи тренировка, тя не може да влезне и да стигне до штранговете при евентуален пожар. Линейките също не могат да влезнат да обслужат до улицата, която е под мен. И сега, тъй като тук не е ясно тези 8 гаража какво ще се правят, на мен ми е много добре ясно. Вие като общински съветници мислите ли, че сте запознати с тези казуси? Запознати ли сте ви, че 12 години след Дора Янкова тупика се използва за товарни-разтоварни работи и склад на пила? Някъде наем да се оплаща. И сега също състояние. Аз съм тръгнал в 1:50, стоката стои отвънка разтоварена от сутринта. Да не ви говоря, и ние сме пращали до всички институции, имам ги папките, с снимков материал и до днешен никой не взима мерки. Сега вече съм прял, това трябва да се продаде, нямам нищо общо. Но нека се сложи какво ще се прави, като се продаде и какви изисквания ще има към това купувач. Защото на мен, когато се продаваше, имах точно ясно поставяне. 3 години на обслужване на общинските коли без да се заплаща, колко работни места, колко инвестиции. Всичко това се го изпълни и сградата ми е на лице. Проверки правиха след това, като дойде царя на власт, след това и други, и така се продължава. Аз съм възмутен просто от начина, по който се действа. Затова моля, когато гласувате това решение, вижте, огледайте дали по този начин трябва да се действа или да се направи някаква промяна. Ако трябва, аз преча да вземете решение, да ми се затвори възможността и да се търся друг начин. Това е. Аз друго мнение нямам. А хората тук, които са отзад, те проблемите ги знаят много по-добре. Това имам да кажа. Благодаря ви, господин Парфанов. Колеги, да скривам дискусия по така предложената докладна записка. Имате думата за мнение, становище, изказване, питание. Господин Томов, заповядайте. Господин председател, господин кмет, аз имам едно конкретно предложение относно търга, да не бъде с тайно надаване, да бъде с явно. Благодаря. Благодаря, господин Томов. Колеги, други предложения, становища. Госпожо Кьосова, заповядайте, имате думата. Господин председател, господин Кмет, нека да ни дадат малко повече информация за казуса, защото действително има някакво нещо, което се случва в обществеността и ние трябва да разясним казуса до край, тъй като само с тази докладна, мисля, че обществеността не може да разбере за какво става въпрос. Благодаря. Благодаря, госпожо Кьосова. Инженер Штолман. Нито аз мога да кажа, защото това са гаражите зад Родопчанка, като стръгне надясно. Последните гаражи, 8 ли са, са общински. За тези гаражи става въпрос. Господин Перфанов се притеснява, ако са само гаражи, сигурно няма да се притеснява. Въпросът е да не се построи нещо, което ще натоваря още повече улица. Аз така мисля. Това е то. Той, както каза, не знам какво ще стане, ако се направи нещо по-голямо, сигурно ще се натваря още. Да, чудовете, хубаво добавиш нещо. Господин Штолов, заповядайте за по-подробна информация. Ами, който бъде инвеститора, купувача, той ще предложи инвестиционно намерение със съответния ПУП, с градоустройствените параметри, по ЗУТ, знаете, че всеки е длъжен в собственото УПИ да бъде осигурил
да бъде осигурено паркиране. Значи би следвало инвеститора, каквато и да бъде неговата инициатива, да бъде съобразено с ЗУТ и нормите, които действат. Сега то зависи каква е функцията на сградата. Не знам каква ще бъде, кой ще е купувач. Тя съществуваща. В момента това, което е съществуващо, това се продава. Благодаря ви, господин Щонов. Господин Аршински, имате думата, заповядайте. Благодаря. Аз мисля, че с оглед на това, което и гражданите казаха на предложението на колегата Тумов е разумно. По-ясно, по-демократично от публичен търг с явно наддаване няма. Нали така беше предложението? Да. На второ място, с оглед на опасенията на гражданите, сега и инженер Щонов ще ме подкрепи, когато има един имот, то има някакво предназначение. Мисля, ако той е гараж, не може да стане на ресторант без да се мине някаква процедура и обратно. На трето място, всякакви промени, ако искате да го направите, трябва да има някаква процедура. Другият въпрос е вече, ако недобросъвестни граждани по една или друга причина нарушават обществения ред, вече там си има други органи, полиция и така насред. Така че аз не мисля, че има някакъв конфликт. Още повече в тази ситуация ние имаме и такава точка, дето ще трябва да ни прехващат безлихвения заем от капиталовите субсидии. Ние сме в ситуация, общината да продават терени, които има отпаднала нужда от тях. Благодаря. Благодаря, господин Ршински. Други мнения, становища, изказвания? Не виждам. Предлагам да прекратим разискването, колеги, по тази находна записка. Който е за, моля да гласува. Благодаря. Против има ли, колеги? Въздържали се? Също не виждам. Моля да видите резултата. 21 за, без против и въздържали се. С 21 за, без против и въздържали се. Прекратихме разискванията. Господин Меленов, относно предложението на господин Томов за публичен търг с явно надаване, съгласие ли го подложа на гласуване? От ваша страна, приемате ли го? Уважаеми колеги, вносителя приема на всяка докладната записка, където се касае да бъде чрез публичен търг, той да бъде чрез явно надаване, съгласно закона за общинската собственост и нашата наредба, поради което ви подлагам на гласуване така предложената докладна записка с така направеното предложение, прието от вносителя, за да бъде търга да бъде с явно надаване, публичния търг. Колеги, преминаваме процедура на гласуване, по име на гласуването. Ангел Безергенов за, Божидар Шумов, за. Валентин Кюхански, за. Виолета Бойджиева, за. Денислав Костов, Димитър Ангелов, за. Димитър Кръстанов, за. Катерина Гаджева, за. Здравка Кавалова, за. Ивайло Хаваджиев, за. Илия Томов, за. Минчо Симов, за. Петър Мирчев, за. Равия Кьосева, Радослава Лучанова Силна, Сами Харшински, Совка Иванова, Стоян Иванов, Тихомир Ризов, Филип Топов, Светанка Илиева. Благодаря ви, колеги. Моля да видите резултата. 20 за и 1 въздържал. С 20 за и 1 въздържал се и 2 спортив. Приехме докладната записка с направените предложения, приети вносителя по нея по отношение на търга. Преминаваме към следващата докладна записка. Колеги, това е докладна записка от кмет на община Смоля Николай Меленов относно подаване под наем на общински терени за поставяне на преместваеми обекти по реда на член 56 от Закона за устройство на територията и Закона за общинската собственост. Много се извинявам, господин председател, от името на групата на общински съветници ГЕРБ за 10 минути почивка, моля. Ще дам 10 минути почивка, след като обсъдим и гласуваме тази докладна записка. Няма какво да добавя, господин председател. Благодаря, господин Малиев. Колега, разкривам дискусия по тази докладна записка. Имате ли думата? Имате ли желание да изказвате становище? Не виждам. Предлагам да прекратим разискванията. Тази докладна записка, която е за, моля да гласува за прекратяване на разискванията. Благодаря ви. Против има ли, колеги? Въздържали се? Също не виждам. Моля да видите резултата. 21 за, без против и въздържали се. С 21 за, без против и въздържали се, прекратихме разискванията. Преминаваме процедура на гласуване по име на гласуването. Колега Ангел Безергенов за, Божидар Шумов, Валентин Кюхански, Виолета Бояджиева, Денислав Костов, Димитър Ангелов, Димитър Кръстанов, Катерина Гаджева, Здравка Кавалова,
Ивайло Каваджиев, Илия Томов, за. Минчо Симов, Петър Мирчев, Ревей Кьосев, Радослава Очанова Ксилова, Сали Кършински, за. Совка Иванова, за. Стоян Иванов, за. Тихомир Ризов, за. Филип Топов, за. И Цветан Хайлинов. 21 за, без против и въздържали се. С 21 за, без против и въздържали се, приехме решението и по тази докладна записка. Колеги, във връзка с поисканата почивка от госпожа Совка Иванова, обявявам почивка в рамките на 15 минути. В 3 часа започваме. Присъединят към нас, за да мога да започнем нашата работа, защото в момента нямаме наличния кворум. Това ще помоля за още малко търпение. Увериха ме, че идват всеки момент. Ще поискате 10, като могат да се съберат за 20. Санкция. Иванов. Господин Мазаров се... Оно време предискаха квеста. Квеста. Да назначим. А там ще тук всички са големи, разумни хора. Едва ли ще ни е необходимо да стигат на такива крайности. Разобичайни са така изпълнителни, търпеливи, дисциплинирани хора, но все пак. Някакъв път в разговори, в емоция, в така, дебат. Общински съветника, 19 вече, 20 са господин Общински, имаме налице необходимен форум да започнем нашата работа. Преминаваме към следваща докладна записка от нашия дневен ред. Това е докладна записка от господин Николай Налемов, кмет на община Смолян, относно предоставяне на Общински поземлен фонд на основание параграф 22.2.1 от Преходни и заключителни разпоредби към Закона за изменение и допълнение на Закона за собствеността и ползването на земеделските земи. Благодаря. Нямаме какво да добавя. Уважаеми колеги, вносителя няма какво да добавя. Разкривам дискусия по тази докладна записка. Имате думата за мнение, становище и изказвания. Виждам желание някои общински съветник да вземе отношение. Предлагам да прекратим разискванията, който е за, моля да гласува. Колеги, против има ли? Въздържали се? Също не виждам. Моля да обявите резултата. 20 за, без против и въздържали се. 20 за, без против и въздържали се. Прекратихме разискването, колеги. Преминаваме процедура на гласуване. Кои има на гласуването, колеги? Ангел Безергянов за, Бождар Шумов, за. Валентин Кюхански, за. Виолета Бойджиева, за. Денислав Костов, за. Димитър Ангелов, за. Димитър Кръстанов, за. Катерина Гаджева, за. Здравка Кавалова, за. Ивайло Хабаджиев, за. Илия Томов, за. Милен Минчо Симов, за. Петър Мирчев, за. Равия Хилосева, за. Радослава Волчанова Кисимова, Сали Хършински, за. Совка Иванова, за. Стоян Иванов, за. Тихомир Ризов, за. Филип Топов, за. И Цветан Хайлиева. 21 за, без против и въздържали се. С 21 за, без против и въздържали се, приехме решението и по тази докладна записка. Преминаваме към следващата докладна записка. Отново касаща същия предмет, предоставяне на Общински поземлен фонд на основание параграф 22, алинея 2.1 от Преходни и заключителни разпоредби към Закон за изменение и допълнение на Закона за собствеността, ползването на земеделските земи. И тук няма какво да добавя. Уважаеми колеги, носителя няма какво да добавя. Разкривам дискусия по тази докладна записка. Има ли желание някои съвети да вземе отношение по нея? Не виждам. Предлагам да прекратим разискването, който е за, моля да гласува.
Благодаря ви, колеги. Против има ли? Въздържали се. Също не виждам. Моля да обявите. 21 за, без против и въздържали се. С 21 за, без против и въздържали се. Прекратихме разискванията по тази докладна запис. Колеги, процедура на гласуване сме. Поименно гласуването. Ангел Базаргянов за. Бождар Шуманов. За. Валентин Кюхански. За. Виолета Бладжиева. За. Денислав Костов. Димитър Ангелов. За. Димитър Кръстанов. За. Екатерина Гаджева. За. Здравка Кавалова. За. Ивайло Хаваджиев. За. Илия Томов. За. Минчо Симов. За. Петър Мирчев. За. Равия Кьосева. За. Радослава Волчанова Кисимова. Салих Аршински. За. Софка Иванова. За. Стоян Иванов. За. Тихомир Ризов. За. Филип Топов. За. И Цветанка Илия. За. 21 за, без против и въздържали се. С 21 за, без против и въздържали се, приехме решение и по тази докладна записка от нашия дневен ред. Преминаваме към следващата докладна записка, колеги. Докладна записка относно приемане на годишен план за ползване на дървесина от горски територии, собственост на община Смолян през 2022 година. Господин Маринов, имате дума. Благодаря, няма какво добавя. Колеги, но си това няма какво добавя. Разкривам дискусия, имате думата за становища, мнение, изказване. Предложение. Не виждам желание. Ако си толкова заправете. Аз гледам, че докладната е внесъл от колегата Захариев. Да. И ще да го попитам дали това не е плана за 2023 година. То сериозно ще да го попитам. Защото в крайна сметка какво ни се предлага? Приемаме годишен план за ползване на дървесина в месец август. Втората точка е да възложим на господин Менемов да организира и проведе процедури и така нататък и така нататък. И тя зимата си дойде. Според мен тази докладна записка ще я подкрепя. Но нека тези неща да се съобразяват с технологичното време необходимо за тези неща. Доста е позакъснява, иначе ще я подкрепя. Значи има устройствен план, който се одобрява от горските и затова според мен се забави. Добре, колеги, други мнения, становища, изказвания, предложения, не виждам. Предлагам да прекратим разискването, което е за, може да гласува. Благодаря, колеги, против има ли? Въздържали се? Също не виждам, моля да видите резултата. 21 за, без против и въздържали се. С 21 за, без против въздържали се, прекратихме разискванията, колеги. Преминава процедура на гласуване, поименно на гласуването, колеги. Ангел Базаргянов за. Божидар Шуманов. За. Валентин Кюхански. За. Виолета Бладжиева. За. Денислав Костов. За. Димитър Ангелов. За. Димитър Кръстанов. За. Екатерина Гаджева. За. Здравка Кавалова. За. Ивайло Хаваджиев. За. Илия Томов. За. Минчо Симов. За. Петър Мирчев. Равия Кьосева, Радослава Волчанова Кисимова, Сали Хашински, Софка Иванова, Стоян Иванов, за. Тихомир Ризов, за. Филип Топов, за. Светанка Илиева. 21 за, без против и въздържали се. С 21 за, без против и въздържали се, приехме решението и по тази докладна записка. Колеги, преминаваме към следващата докладна записка от кмета на община Смолян, господин Николай Маринов, относно даване на съгласие за прихващане на временен безлихвен заем на община Смолян от централния бюджет на Република България със средства от целевата субсидия за капиталови разходи. И горе-долу всичко бе казано. Целевата субсидия за капиталови да погасим безлихвен заем. Колеги, разкрием дискусия. Имате думата за нея становище. Госпожа Бладжиева, господин Топ. Господин. Добре, господин. Господин Стоян Иванов, забравяйте, не във видях, че дигате ръка, извинявам се. Извинявам се. Доста кавалерски. Подходих само господин Топ и госпожа Бладжиева. Госпожа Бладжиева, ще се изкажем. Да, разбирам, разбирам. Това е председател. Тежка се. Във видях, че дигате ръка, извинявам се предварително. Само значи, да връщам 20 години назад. Няма да връщам 20 години назад. Става въпрос за тези безлихвени заеми, които ги дълчим от 2003-2004 година и които опозицията винаги е искала да изтопяваме. Сега с
решение на Народното събрание, точно преди да се разпусне, се отпуснаха на общините 100 милиона лева. Община Смолен има удоволствието да получи 1,95 хиляди за капиталови разходи, които ние ще погасим тази част от безлихвения заем 1,6 милиона. Като за сведение на колегите, тези безлихвени заеми са предсрочно изискуеми и сме платили две вноски по около 130 хиляди лева до сега. Така че, колкото така... Да, колкото повече имаме възможност да погасим, защото влизаме в лихвени плащания. Госпожа Каварджикова не може да каже какви са лихвите точно, защото още не са определени, но по принцип това е положението. Имаме интерес и това винаги са го искали колегите. И ето го на дневен ред. 1,95 милиона, които покриваме безлихвените заеми, 3 милиона, които беха началото на година. Да, благодаря ви, господин Иванов. Госпожо Бладжива, господин Топов, имате думата. Госпожо Бладжива, първо вие гледайте. Се очаквано от господин Иванов. Благодаря за допълнителните разяснения. В комисията ние също ги уточнихме, всички тези допълнителни факти. Искам да кажа няколко неща, които са принципни по въпроса с безлихвените заеми. Смятам, че е крайно време общината да не гледа на безлихвения заем като на едно средство да си върже бюджета или да си запуши дупките и да избягва да мисли за този заем като за истински дълг, защото той е истински дълг. Години наред ние бяхме свидетели на едно изчакване, включително тайни надежди, че поредният финансов министър може да го опрости. Очевидно това няма да се случва и в бъдеще все повече няма да се случва. Както виждате, вече влизат в сила дисциплиниращите мерки, свързани с олихвяване на тези заеми. Това не е случайно. Затова, когато приемахме и бюджета за 2022 година, ние призовахме да се изготвят предварително погасителни планове за погасяване на тези безлихвени заеми. Очевидно е, че трябва и че може да се използват тези безлихвени заеми. Никой не е срещу това. Но това бездействие, това безхаберие по отношение на тия заеми, това така е изтласкване назад във времето, пък каквото ще е да стане и накрая се някой нещо ще ни даде, за да може да се справим. Просто това трябва да бъде преустановено. Това говори наистина за една лоша финансова дисциплина. Това е заем като всеки друг. И той трябва да се погасява. За което трябва да има погасителен план и тогава, когато ги поднасяте на Общинския съвет да ги гласува, би трябвало да има изготвен погасителен план. Как ще бъдат погасявани тези заеми и то от реалистични източници. Не говорим за нереалистични източници на погасяване. Това е което. Абсолютно всичко е вярно, което каза госпожа Бладжиева. Но разберете на нас, ние като правим бюджета и го обсъждаме ноември, не знаем, че детските градини ще бъдат безплатни. Матери са безплатни. Държавата дава 600 хиляди и казва, стана безплатна. Пък сметката 1,2 милиона. Как да го знаем ние това в ноември? Или че тока декември 20-та година е бил 92 хиляди лева, декември 21-та 282. Как да ги предвидим тези неща? Да не говорим за пелети, за нафта, за други газ, всички горива. Ние като правим, ние нямаме излишъци. Откъде да дойде излишъка? Знаете, че имоти общински съвети не са съгласни да продавам. Откъде да дойде излишък? Безплатна детска градина. Кое е безплатното? Значи това говорим за последните години. Извинявате, че обязвам. Говорим за последните години. Аз говоря по принцип, защото това е нещо, което наблюдавам повече от 10 години. Господин Шински, реплика, след това господин Топкова ми ще изказва. Просто за да спазим процедурата, реплика, макар че. Това, което госпожа Бладжиева каза, говоря на истината, също и това, което кмета каза. Много са динамични икономическите показатели. За съжаление, България мина един период на
меко казано, популистски решения на правителството. Това с детските градини се отразява във всички общини. Детските градини не са безплатни, но вместо държавата да ги плаща както беше, вече ги плащат общините. Както и темата с електричеството, след малко ще стане темата и с водата, както и темата с дървата. За какво взех думата? Когато вече бившето правителство взе решение да компенсира потребителите на топлофикациите в София заради повишената цена на газа, за да има някаква поносимост, тогава апелирах от този микрофон към четиримата народни представители от Смолянска област, обаче за съжаление те май се забравили къде живеят, абсолютно и четиримата. Защото хората в Родопите нямат газификация, нямат тецове, тук хората си плащат скъпите прелети, плащат скъпо отопление. В тая връзка и госпожа Бояджива, която уважавам като професионалист, е права, че ние трябва да имаме някаква финансова дисциплина. Кмета също е прав обаче, че ситуацията е много динамична. И в такива теми, като заеми на общините, мисля, че по-скоро водещ трябва да е интереса на хората, а не политическите пристрастия, дали в момента сме в опозиция или на власт. Аз пак ще повторя и с това ще завърша. Не ми е репликата към госпожа Бояджиева или към кмета. Моето изказване беше такова. Нито един от четиримата народни представители от Смолянска област, говоря за продължаване промяната, народния представител от ГЕРБ, народния представител от ДПС и народ, аз за Залко Маринов, ДБ. Нито един от тях не взе отношение от трибуната на Народното събрание по отношение на компенсация на населението в област Смолян. И го казвам най-отговорно пред медията. Просто забравиха, че са от област Смолян. И това е тема сега. Този заем тежи на гражданите на Смолян. Те. Така и след малко ще стигнем и до водата. За това взех думата. Благодаря. Благодаря, господин Аршински. Господин Топов, заповядайте, имате думата. Значи аз ще се опитам да бъда максимално кратък. Предварително казвам, че ще гласувам против по тази докладна записка и ще се обоснува защо. Този така наречен безлихвен заем, както каза и колежката Бояджиева, ние го приехме, че е дарение и евентуално ще дойде един момент, когато ще ни бъде опростен и няма го връщане. По тази тема сме говорили многократно през годините и тя се повтаря. Par excellence се повтаря. Copy-paste. В момента какво ни се предлага? Поради изричното напомнително писмо от месец юни, 2 юни 2022 година, Министерството на финансите отново ни подсеща, че ние сме длъжни да си върнем 1 600 000 лева. От тогава до момента не се прави нищо. Правителството приема едно постановление на Министерския съвет, номер 229, от 29 юли 2022 година. В това постановление обаче е излично записано, че на общината се отпуща, общините се отпущат целеви допълнителни, повтарям, допълнителни пари за капиталови разходи. За нищо друго. И тук ни вкарват в един, да се казва, магиосен кръг, защото ръководството на общината знае много добре, че след 2 юни 2022 година Министерството на финансите ще започне прихващане на такива пари, решава да вземе едно колективно решение Общинския съвет, вместо капиталови разходи да използваме този 1,5 милиона за асфалт, за подобрение, за инфраструктура. Мисля, че няма човек в залата и в обществото да не знае какво значи капиталов разход. И решава с този капиталов разход, вместо да
правиме такива неща, да погасиме едни стари задължения. Затова, уважаеми колеги, когато се гласува нещо и когато се вземат колективна отговорност в случая, все пак с цел да дисциплинираме, това го повтаряме многократно, да дисциплинираме общинската администрация, да спазваме сроковете. Господин Миленов не може да следи всички срокове. Абсолютно ясно. Но хората, на които е резолирана това писмо на Министерството на финансите от 2 юни 2022 година, аз ако съм на негово място, в понеделник ще го викна да ми обясни какво е направил с това писмо до 25 август. Затова, уважаеми колеги, няма да гласувам това нещо, защото според мен е опит да се заобиколи закона. Още по-малко в подкрепа на това нещо, че сме закъснели, е искането и предварително изпълнение. Благодаря на всички, затова, колеги, моето мнение е, че тук, въпреки че с лишаването от капиталови разходи, все пак ще запушим, извинявайте за израза, тези задължения, крайно време е един път общинските съветници да кажат: стига толкова. Тук е момента да добавя аз нещо. В интерес листа никога не е имало такова отношение като към общините от това, като това правителство. Правих няколко пъти опити да се свържа с министъра на финансите да поискам среща. Абсолютно нищо. Както казваше, помагаме на бизнеса, компенсираме бизнеса. Някой да чу думата община. В устата на някой това правителство. Абсолютно все едно сме врагове. И за съжаление, никакъв диалог. Опитах се. Нали говорим, дето и господин Рашиси каза депутати. Депутатите от управляващите. Никакъв диалог, ама грам. Никой не се опита нещо да помогне на област. Моля. Господин Рашиси, заповядайте, имате дума след това. Реплика. Добре. Нямам реплика. Господин Топов, пак използвам процедурата. Като преди време казах, че бившия министър на финансите е най-некадърният финансов министър, който съществува в тази държава, половината зала реагира остро. Да. И сега ще ви кажа защо. Бившият финансов министър гледаше на държавата като на частната му фирма. Само че държава не се управлява като фирма. С детските градини вече го казах. Безплатни, ама не. Един друг пример и с това ще спра. Електричеството за фирмите отиде на борса, на свободния пазар. Чакайте, не съм стигнал до... Да, не зависи от министра, зависи от управляващите. Въпреки предложенията на част от народните представители към общините, към детските градини, към социалните институции, да не са на свободния пазар, в момента детските градини плащат електричество, както и общините, все едно, че произвеждат нефт. Аз, когато казвам, че министъра, бившия, слава Богу, беше най-некадърният и управляващ държавата като фирма, е за това говоря. Да, аз го казах преди да и когато беше действаш и сега се потвърждава Свин Кръстанов. Просто се кефа на това, че съм оцелил. Аз съм оцелил, защото елементарно не е нужно да имаш някаква огромна култура, за да знаеш, че детската градина не произвежда. Тя е социално заведение. Тя трябва да има социална политика към нея. Той обаче каза не. Детската градина е на ръка. Общините са под същата категория. Половината общини загасиха лампите вечер, защото те няма как да издържат на това нещо. И сега като чувам, че правителството отпуснало допълнително, те с тия пари не могат покрият само разходите по така наречените безплатни детски градини. Благодаря. Благодаря, господин Рашиси. Господин Иванов, реплика. Заповядайте. Господин Топов, утвърден дългогодишен юрист, как се сети, че господин Мелеов не бил реагирал на писмото на министъра на финансите? На какво основание министъра на финансите
След като тези заеми са влезли в бюджета на общината, и те много добре го знаят Министерството на финансите, и са гласувани там декември, януари, февруари, на какво основание той юни месец се сеща, че трябва община Смолен предсрочно да погасява 3 милиона заема? На какво основание той се сеща? Аз не мога да разбера. И мисля, че абсолютно ще се съгласа с мнението на господин Аршински. Защото за мен това си беше една чиста провокация в средата на годината, малко преди да усетят, че се сриват като управление, да провокират сътресение навсякъде в общините в България. Защото знаят, че повечето общини се управляват от ГЕРБ и от ДПС. И това си беха съвсем умишлени, съзнателни действия, предсрочно погасяване, сътресение в общините и създаване на напрежение в държавата. Само че всичко се върна на техния кръг. И все пак не могат да се върнат тези безлихвени заеми в края на краищата, кога се взеха. 2002, 2003, 2004 година, когато господин Меленов завари 25 милиона задължения. Е как? Как тая да оцелява тази община? Това беше причината на тези безлихвени заеми. Това е което има. Благодаря ви, господин Иванов. Добре, да, заправете ви сега. Сега аз, като утвърден юрист, ще кажа на колегата Иванов, че не е длъжен министър на финансите да се сеща и на какво основание, защото има законови текстове. Това е член 105, 106 от закона за публичните финанси и там е казано императивно до кога трябва да се връщат тези заеми, дали са лихвени, дали са безлихвени. Вторият ми въпрос, чисто юридически, не сме ли изправени в една колизия общинския съвет да отделя целево отпуснати пари от държавния бюджет за капиталови разходи за погасяване на заеми? Точка по въпроса. Благодаря ви, господин Топов. Колеги, други мнения, становища, изказвания? Не виждам. Предлагам да прекратим разискванията, който е за, моля да гласува. Благодаря ви, колеги. Против има ли? Въздържали се? Също не виждам. Моля да обявите резултата. 20 за, без против и въздържали се. С 20 за, без против и въздържали се, прекратихме разискването. Процедура на гласуване, колеги, поименно на гласуването. Ангел Безергенов за, Божидар Шуманов, Валентин Кюпански. За. Виолета Бладжива. За. Денислав Костов. За. Димитър Ангелов. За. Димитър Кръстанов. За. Катерина Гаджева. За. Здравко Кавалова. За. Ивайло Хаваджиев. За. Илия Томов. За. Минчо Симов. За. Петър Мирчев. За. Равия Кьосева. За. Радослава Вълчанова Симов. За. Сали Хашински. За. Совка Иванова. За. Стоян Иванов. За. Тихомир Изов. За. Филип Топ. Въздържам се. Светан Кирилов. За. 19 за, без против, 1 въздържал се. С 19 за, без против, 1 въздържал се, приехме решенията и по тази докладна записка. Преминаваме към следващата докладна записка, колеги. Отново от кмета на община Смолян, господин Николай Маленов, относно приемане на окончателен план и отчет за изпълнението на бюджета и средствата от Европейския съюз и отчета за състоянието на общинския дълг към 31.12.2021 година на община Смолян. Господин Маленов, имате думата. Благодаря, няма какво добавя. Уважаеми колеги, докладната записка е разгледана от Постоянната комисия по общинския съвет, Постоянната комисия по младежки дейности изразява положително становище по бюджет и финанси, положително становище по ТОЛОС изразява териториално селищно устройство, положително становище, съответно комисията по законност на самоуправление и сигурност не е провела заседание. Запознати сте с всички приложения, извършено е публично обсъждане на отчета на бюджета за изпълнението за 2021 година. Запознати сте и с протокола от общественото обсъждане. Имате думата за мнение, становище, изказване. Господин Топов, заповядайте. Господин Топов. Господин Топов, не е вече. Нещо не му е ясно на колегата или какво? Ами, първо се изказва председателя на бюджетната комисия. Иска думата председателя на бюджетната комисия. И в парламента, и на всякъде е така.
Ами, все пак намираме се в Общинския съвет Смолен. Надявам се да видя някъде по листите. Господин Тов, настъпва господин Иванов, заповядайте. То не е фатално, но то си имало твърде стандарти. Аз никога не съм бутан по други въпроси, които не съм компетентен. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, както спомена председател на Общинския съвет, бюджетната комисия с 5 за и 2 въздържали се прие отчета на бюджета и общинския дълг. Аз присъствах на общественото обсъждане, легитимно направено, имаше въпроси, имаше дебати. Доклада и отчета е внесен съгласно законовите срокове и отговаря на законите и Конституцията на Република България. По същество на бюджета. Значи, по отношение на приходната част на бюджета, този бюджет, откакто аз съм в Общинския съвет и съм общински съветник, 15-16 година ще почна, това е най-високия приход, реализиран от община Смолян, от местната администрация, 13 870 000 лева, с 1 250 000, повече от миналата година. Много е важно да се каже, защото говорим за инфлация, чух подмятане, че този бюджет е реализиран в данъчна среда, която не е променена от 2011 година. От 2011 година до 2022 година данък сгради е същия, данък превозни средства с малки изменения в закона е същия, данък придобиване е същия, такса битови отпадъци, колкото и да са напъвахме тук колегите, ставките са същите от 2011 година, непроменени, така че този приход си е реален и е най-големи от години насам. По отношение на разходите, бюджета, както знаем, 56 милиона са изразходвани разходи през годината, плюс 3 милиона и 600 по оперативните програми, плюс около 3 милиона с министерско постановление, близо около 63 милиона лева са влезли в сметките на община Смолен и съответно са излезли оттам по най-различни направления за инвестиране в различните инфраструктури на община Смолен. Социални, спорт, здравеопазване, икономика и така нататък, и така нататък. По отношение на оперативните програми, казах, 3 милиона и 600 хиляди лева през 2021 година. За съжаление, ако проследим тенденцията, те намаляват. 2019 са били 6 милиона лева, 2020 са били 4 милиона и 900, 2021 са 3 милиона и 600. Сега в първото полугодие са още по-малко. 2 милиона лева. Това е лоша и неблагоприятна тенденция последните две години. И аз правя за мен извод, че тая промяна от последните две години не се отрази добре на стандарта и на парите, които влизат в община Смолян. Не знам за бъдеще какво ще се случва. По отношение на спазване на законовите процедури, член 130 от Закона за публичните финанси.
Там има 6 критерии. На 5 от тях общината ги покрива и отговаря. Задължения за разходи, както е отразено и в доклада, 6,1%. Това са съотношение на задълженията към средногодишния размер на разходите последните 3 години. При нормативи под 15% низми 6,1%. Просрочените задължения последните 1-2 години в община Смолина рязко спаднаха. Те са вече под 100 000 лева. По този критерий просрочените задължения към, отнесени към средногодишния размер на разходите трябва да бъдат под 5%, при нас са 0,2%. Което е много, много така добре говори за спазваната финансова и фискална дисциплина в общината. Имаме положително бюджетно салдо. Двата данъка ги преизпълняваме над 100% и сме над средните за страната. Плащанията по дълга, които трябва да бъдат под 15%, а именно приходите плюс изравнителната субсидия, трябва да бъдат, спрямо разходите, трябва да бъдат под 15%. В нашия случай са 8,6%, т.е. около два пъти по-ниско. И накрая и това, което е отбелязано в доклада на Сметната палата, че по отношение на нарушение на законовите разпоредби, поетите ангажименти за разходи са, това са договорите, сключени през 2021 година, отнесени към разходите, те са 101%, а трябва да бъдат под 50%. В нашия конкретен случай са 41 милиона сключени договори, но вие знаете, че от 2011 година до сега, тогава беха 84 милиона, сега са 41 милиона, стопяват се, дай Боже, скоро да изпълним и този критерий. По отношение на това, което през годината е извършено в общината, социалните, всички социални дейности и програми, знаете много добре, че се изпълняват, и топлия обяд, и грижите за деца с увреждания, и грижите за възрастни хора, и деменция, и всички социални програми се изпълняват. Оперативните програми по опазване на околната среда, по енергоспестяване, 12 нови сгради бяха санирани, ремонт на детски градини, покриви и така нататък. Всичко описано в доклада, подробно. Другото, което искам да отбележа, е това, което ви казах и преди малко, че данъците не са вдигани 11 години. При тази данъчна основа работим. Нови заеми през 2021 година не са вземани. Инвестиционният заем продължава да намалява и сега след вноската октомври месец ще стане 5 милиона лева. Тоест, общинският дълг, тенденцията му от години наред, тя си намалява. И като така заключение, за разлика от доста общини в страната, които дигат белия байрак, примерно община Кюстендил обяви, че щяла да затваря, щяла да фалира и така нататък, община Смолян е в кондиция. Видно от отчетните данни, видно от състоянието, от редовното плащане на заплати, издръжки и така нататък. Така че, мисля, че няма никакви основания
да не бъде подкрепен отчета и отчета за общинския дълг през 2021 година. Завърши. Благодаря, господин Иванов. Господин Топов, заповядайте. Думата. Няма реплики. Не виждам някой колега, който да. Да не изпреваря някой друг шеф на комисия. Сега, колеги, аз казах, че няма да го подкрепя и то с конкретни основания. Ако колегите присъстващи в залата си спомнят, когато приемахме бюджет 2021 година, в моето изказване, то фактически е всяка година, като приемаме тези проекти за бюджет, заявих, че умишлено се завишава необосновано приходната част от местни дейности в нашия бюджет. Смисълът на умишленото завишаване на приходите, при пълната убеденост, че няма да бъдат изпълнени тези приходи, е ясно за всеки присъстващ в залата, за да може да се харчи повече. И понеже тук трябва да боравим с цифри, в бюджет 2021 година приходната част на местни дейности е 23 милиона, доколкото си спомням, а тук пишем, че сме изпълнили 13 милиона 852. 45% или не знам колко. Лично мен раздразни, извинявайте, второто изречение тук, където пише: към 31.12.2021 година приходите са в размер на 13 милиона 852 и така нататък, спрямо собствените приходи към 31.12.2020 година са събрани повече от 1 милион и 200. Добре. Ама защо не сме събрали и останалите 10 милиона? Въпрос за разлика. Понеже преди малко чухме едно много цветущо финансово-икономическо състояние на общината в кавички, при това положение защо трябва да отклоняваме целеви средства за капиталови разходи, а не си платихме тогава тези заеми, те съществуваха, те бяха налични и към него момент. Още повече тук е записано, че в момента на изготвяне на отчета има налични по нашите сметки пари. И тук задаваме вече конкретен въпрос. От една-две години, понеже тук говорим за социални подпомагане, детски градини, училища и прочее и прочее. И правя паралел, един анонс. При това цветущо състояние на финансите в общината, защо медицинските сестри, обслужващи детските градини и яслите, биват държани на заплати, които са значително под нивото, под размера на централния браншови колективен трудов договор, сключен с синдикатите, а не се заплащат тези пари. В момента, и понеже за пример се посочват някои общини, аз веднага ще направя пак паралел с леко отклонение от темата. В Бургас е една община, която се ръководи много добре. Господин Николов, имам честа да го познавам лично, два пъти вече увеличава заплатите на медицинските сестри. Там в момента техните заплати са 1600 лева. И последен въпрос по темата медицински сестри. Кога ще се подпише колективния трудов договор с нашите медицински сестри и защо не се подписва до момента? Миналия път, когато бях внесъл едно питане по този въпрос и когато доразвивах питането си, господин Мелемов го нямаше, но е хубаво, защото аз ще внеса допълнително питане по всички въпроси, на които не ми беше отговорено. Няма как да държим медицинските сестри от години на 800 и колкото лева там, да не съм точен, което вече наближава до... Не са 800. 1050 и сега ще ги вдигнем още. И този въпрос за медицинските сестри, господин Мелемов, разбирам ви много добре какво искате да кажете. Да, няма двойно финансиране при вас, господин. Моля, нека да се изслушвам. А, така. Още нещичко да ви спести едно неудобство. В пресата излезе материал, че медицинските сестри на 15 септември няма да отидат на работа. Тоест, сигурен сте, макар ще ги карате по строя или как? Не. Ще ги мотивирате, добре.
Аз няма построй, само доброволно. Доброволно, така. И сега, понеже има едни допълнителни средства, които са получени от държавния бюджет, аз ще помоля, понеже гледам, че вносител на но все пак, какви са ви намеренията, колко на база на допълнителните средства, които влизат за тази година, говорим не за 2021, медицинските сестри, които ще получат. Смятам, другото, което е, няма пак казвам, за бъдеще, когато гласуваме, уважаеми колеги, бюджет 2023 година, нека да си припомни моето изказване за приходната част от местните дейности. Благодаря ви. Смятам, че това няма нищо общо с отчета, така че тази тема е друга. От медицинските сестри всички пари, които има отделени от държавата, ще им бъдат дадени. Така че няма... Кръстанов, заповядайте. Имате думата. Благодаря ви, господин председател, уважаеми господин Пет, уважаеми колеги. Една много кратка реплика към колегата Топов. Колега, като говорите, че се планира 23 милиона приходи в местната част, се реализира 13 800, кажете, моля ви да го чуят всички, че това е структурният дефицит, за който говорим от много дълго време. И че този въпрос не може да бъде подценяван повече и укриван повече, в това число укриван старателно от председателя на бюджетната комисия. Община Смолен е загубила за 10 години. Това не е политически въпрос. Това е въпрос на всички нас и е много прагматичен. За 10 години поне 100 милиона, които дължим, планираме ги, те не постъпват. Сегмента, ако беше смешно, и аз щях да се засмея. Съжаление, много тъжно. 100 милиона за 10 години е загубил община Смолен. Направете си справката. Планираме 23, получаваме 13 и нещо. И се хвалим, че сме увеличили приходите. И не сме дигали данък МПС и така нататък. Сколко и как. Не е въпросът това. Големият въпрос, който няма политическо изражение, а чисто финансово, прагматично, не счетоводно, е въпросът за структурния дефицит в бюджета на община Смолен. Защо продължаваме да го прикриваме този въпрос? На внимание на депутатите, тук беше споменато, на внимание на правителството, непрекъснато трябва да се поставя. Става дума за функционирането на един организъм, в който при сравнителен анализ се оказва, че изоставаме. Решително изостава Смолен своето благоустройствено развитие по отношение на другите съседни общини от региона. Те са още 9. И ние се правим, че този проблем го няма. Що пишем 23, получаваме 13. Да. Даваме ли си сметка какво правим с населението и защо го лъжим? Ще имаме тези приходи, всичко е цветущо, защото харчим по-малко. Аз съм за. Трябва да има дисциплина и да се харчат според чергата. Ама откриваме един същностен финансово-икономически въпрос, който е бюджетен въпрос. И правителството, ако сега питате, който е финансов министър, ще ви кажем, че никой не го е поставил. Моля ви се, дайте да не го игнорираме. Пак казвам, никаква политика, идеология и тук и предизборна история няма. Това е същностен въпрос за развитието на Смолен. Да подчертавам ли, че Смолен се е развила в резултат на специалното отношение на държавата към този регион. Което не го разбира, значи не знае къде е попаднал. Благодаря. Благодаря ви, господин Кръстан. Господин Иванов, реплика, заповядайте. Понеже господин Кръстан каза, че аз го прикривам. Това е едно и също, се повтаря всяка година. Няма как 100 милиона за 10 години. Значи те са едни и същи активи, които в програмата за разпореждане с общинска собственост всяка година ги приема Общинския съвет. Това са едни и същи активи. И госпожа Цекова всяка година ги вкарва, защото тя отговаря този ресор, за разлика от тази година вече. Тази година не ги внесе. И приходите от продажба на дълготрайни активи не са 10 милиона, а са около 2 милиона лева, и които ще се доблежат до изпълнение. То е всяка година едно и също. Минава как активи за 10 милиона да донесат 100 милиона. Продадат ли се тези активи, ще влезат в приходите, ще се погасяват. Но те не се продават. Вие виждате, че ние ги планираме 9-10 милиона продажба на,
на земи и продажба на сгради, реализираме 6-700-801 милион. И училището в Белетова. И така. Така че, господин Кръстанов, това е истината. Ако се продадат, ще влезат в общината 10 милиона и ще се погасяват, което трябва. Но те не се погасяват. Някой път, поради ситуация, пазарна, друг път, много пъти вие сте блокирали продажби и не са могли да се продадат земи и сгради. И това е. Това е. Всичко е нормално. Така че тази година в бюджет 2022 не са 10 милиона, са 2 милиона. Към юли месец не съм се интересувал от финансовата дирекция колко са реализираните продажби. Госпожа Кавърчикова е тук. Тя безсмислено е да дава такива отговори, но по принцип за това не се е изпълни приходната част от 23 милиона. Но 13 870 000 лева, това е рекорден прираст на продажби от местни дейности за 2021 година. Това е. Федор, кратка дуплика. Добре, господин Астанов, има дуплика. Колеги, проба, ако не сте разбрали каква е разликата между счетоводство и финанси, сега разбрахте. Той не, ти си добър счетоводител, спор няма. Господин Топов, дуплика, заповядайте. Сега, нека да не прозвучава деса вика като заяждане в най-добрия смисъл на думата, но е хубаво, когато човек говори на този микрофон, да се служи с фактите. А фактите са на лице. Доклади на Сметната палата. Налични си, който иска да ги чете и да види какво ни препоръчва Сметната палата. Да знаеме, че общината до преди няколко години беше поставена в процедура на оздравяване. И всичките тези критерии, които тогава бяха посочени, са почти същи. Още нещо, той кмета излезе, ще да го попитам, още ли е вакантно мястото за замкмет по финанси, защото се очертава, че тук има един капацитет, който би могъл да свърши достатъчно финансова и икономическа дисциплина и да увеличи приходите на общината. Благодаря. Благодаря, господин Топов. Госпожо Бойджиева, заповядайте. Колеги, мисля си малко така обективно да подходим към отчета. И ще се старая да направя един по-различен прочит. Какво виждам аз в този отчет? Първо, това, което виждат всички с липсващите 10 милиона, това са нереализирани очаквания. Нереализирани очаквания, бих казала мултиплицирани нереализирани очаквания в продължение на 10 години. Това никой не може да го отрече. На база на тези очаквания са съответно и очакванията в другата сфера, в капиталното строителство, очаквания да бъдат оправени улици, очаквания да бъдат оправени гробища, площади и така нататък. И това продължава 10 години. Така че това не е съвсем безобидно и не е толкова просто, като да кажем, поднасят се, дават се за продажби, не се получава. Значи трябва да се търсят и други някакви източници. Смея да твърдя, че години наред говориме за бюджета на общината, като за нещо, което, нали, да, така трябва да стане, защото няма друг начин. Ами мисля, че има друг начин. И другия начин е да се погледне на общината с една цялостна визия за нейното развитие. До сега за толкова години не съм видяла визия за развитие на община Смолян. Ние гледаме само как да администрираме приходите и разходите. Да загърпиме бюджета и оттам да излезем от някакси от ситуацията. Развитие, продължавам да твърдя всеки път, когато приемаме бюджета, никъде в тези бюджети аз не виждам. Претенция за някакво развитие. И както казва господин Иванов, да, скоро ще свършат и европейските средства. Тогава не виждам какво ще правим. Като огромната част от този бюджет, който се раздува и се прави като балон, това са трансфери от републиканския бюджет, това са средства по европейските програми. Ние имаме едни 13 милиона. Какво бихме направили с тези 13 милиона?
Във времето, в което имахме достатъчно много европейски програми и можеше по някакъв начин да се балансира, не направихме нищо, за да видим как ще се развива тази община в следващите години, в годините след нас, за нашите деца, за нашите внуци. Те не виждат бъдеще тук. Да търсим инвеститори, да търсим развитие. Не говорим само за туризъм, говорим за индустрия, щадяща, разбира се, околната среда. Без това нещо ние сме обречени и никога няма да имаме нормален отчет и нормален бюджет. Освен това, значи каза господин Иванов, по отношение на данъците. Да, изпълнение има. Факт е. Изпълнение по отношение на данъците за недвижими имоти, по отношение на плащане на данъците МПС. А тук знаем, че нашите съграждани са достатъчно дисциплинирани и са проявили наистина воля да си платят на време данъците. Тук пак трябва да кажа, че можехме да имаме и повече събрани, ако с лека ръка не отписвахме 1,5 милиона. Несъбрани данъци. Тук имаме какво да работим по отношение на патентния данък. И той не е изпълнен. Същото се отнася и за таксата битови отпадъци. И си мисля, че в таксата битови отпадъци наблюдаваме една тенденция, в която се вижда, че до тук е възможността да се събира. Значи толкова може да поеме населението като изисквания да плаща такса битови отпадъци. И общината трябва да го има предвид, защото в крайна сметка не може да се дадеш кожите на хората, не? От срещната страна трябва да има възможност да го плати. Това, което ми прави впечатление, че по отношение на ангажиментите. Значи ангажиментите по договорите растат. Там имаме да наваксваме изключително много, а ние си позволяваме да сме над 100%. По този показател предполагам, че Министерство на финансите ще съответно ще направи нужните забележки на общината. И другата ми забележка е по отношение на управлението на дълга. Значи в общината явно съществува едно мнение, че дълга е нещо, което сме взели. Плащаме си всеки месец някакви вноски, някакви лихви и до там. Не, дълга е също нещо, което може активно да бъде управлявано. И смятам, че преди 3 години общината имаше прекрасната възможност да промени сегашното състояние на дълга и да извлече полза и икономия от това. Разговаряли сме в една от комисиите, няма да го коментирам тук допълнително, и до сега няма никакъв резултат по това. Ще се въздържа от приемането на бюджета. Благодаря, господин Бойджи. Думи за дълга. Направихме опит, говорим с банката. Ако стави такива условия, че не може да се позволим да си изкупи целият дълг с лихвите до края и да търси нов заем. Шановни колеги, други мнения, становище, изказване има ли по отношение на отчета на бюджета? Не виждам. Предлагам да прекратим разискванията, който е за моля да гласува. Благодаря ви, колеги. Против има ли? Въздържали се? Също не виждам. Моля да обявите резултата. 21 за, без против и въздържали се. С 21 за, без против и въздържали се. Прекратихме разискванията. Колеги, процедура на гласуване. По име на гласуването, Ангел Безергянов за, Бождар Шумов, Валентин Кюхански, Виолета Бладжиева. Госпожа Бладжиева, въздържа. Денислав Костов, за. Димитър Ангел, за. Димитър Кръстанов, въздържа. Катерина Гаджева, за. Здравка Кавалба, въздържам се. Ивайло Ховаджиев, за. Илия Томов, за. Минчо Симов, за. Петър Мирчев, за. Рабия Кьосева, за. Радослава Вълчанова Висимова, за. Сали Харшински, за. Совка Иванова, за. Стоян Иванов, за. Тихомир Ризов, за. Филип Топов, въздържам се. И Цветан Кайдиров, за. 16 за, без против, 5 въздържали се. С 16 за, без против и с 5 въздържали се, се приема докладната записка и решението към нея. Преминаваме към следваща докладна записка, колеги. Това е докладна записка от кмета на община Смолян, господин Николай Меленов, относно обсъждане и съгласуване на актуализиран бизнес план за развитие на дейността на водоснабдяване и канализация ЕОД град Смолян, като ВИК оператор за регулаторен период 22 година 26-та. Уважаеми господин Меленов, имате думата. Благодаря. Тя се има по-дозобавя, тук е господин Василев,
постъпило е писмено уведомление относно тази точка да вземе отношение инженер Георги Василев, управител на ВИК Смолян ЕООД. Тази връзка предлагам, ако сте съгласни, да му дадем думата на господин Василев, да запознае с неговото становище и с така представения актуализиран бизнес план за развитието на дейността на водоснабдяването на ЗЕЦ ЕООД. Господин Василев, заповядайте, имате думата в рамките на 5 минути да ни запознаете. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, уважаеми господин кмет. Периода на първия бизнес план на ВИК дружеството 2016-2021 изтече. На ваше внимание е следващия бизнес план 2022-2026 година. Изготвен е съобразно указания от КЕВР като базовата година за сравнение 2020. ВИК е търговско дружество с държавна собственост и не получава субсидии от държавата. Единственият начин за покриване разходите, това е чрез цените на услугите, контролирани естествено от КЕВР. След падане мораториума на цените, ВИК дружествата предприеха действия по одобряване на бизнес плановете и свързаните с това нови цени на услугите. За първото полугодие на тази година дружеството работи на загуба от дейността, предвид инфлационните процеси и липса на адекватни нива на цените на услугите. Фактори, които са отчетени в бизнес плана. Това са актуални и бъдещи икономически реалности в държавата. На първо место, произведената, отведена и пречистена отпадъчна вода с трайна тенденция за намаляване, за периода се предвижда от 6 до 8% спад. Второ, увеличават се разходите за електроенергия около 2,7 пъти за първото полугодие на 2022 година спрямо базовата. В бизнес плана е заложена цена от 354 лева мегаватт час, а в предишната фактура, която сме платили за юни, е 463 лева мегаватт час. Правителството ни компенсира до месец април. За май и юни не сме получавали такава компенсация. Има решение на Министерски съвет за второто полугодие на 2022, но към настоящия момент МРРБ не е предприел никакви индексации за месец юли. Горива. Увеличението е с 37% спрямо миналата година. Материали. Полиетиленови тръби. Това е петролен дериват. Те са увеличени с 53% спрямо цените от 2021 година. Трудови възнаграждения. Съгласно споразумение между КНСБ, МРРБ и Български ВИК холдинг, заплатите трябва да бележат ръст за периода от 5 години с 75%. В момента средната брутна работна заплата е малко над 1000 лева. Забелязва се тенденция за текучество на кадри. За пречистване на отпадъчни води има ново изискване на КЕВР за 100% оползотворяване на утайките, което води до допълнителен разход на средства. Въведена е от януари месец тази година и нова пречиствателна станция Борино, за която планираните приходи не покриват разходите за експлоатацията й. Инвестиционна програма на трето място. В ход е изпълнението на воден цикъл на град Смолен с договор от 20-та година. ВИК има кредит за съфинансиране на проекта в размер на 5,8 милиона евро. Кредитът към Европейската банка за възстановяване и развитие и Европейския социално-инвестиционен фонд ще започне да се изплаща от май 23-та година за период от 12 години до 34-та, като годишната вноска е 701 хиляди лева плюс лихвите. За да спазим ритмично изплащане на вноските и да не изпаднем в неплатежоспособност и невъзможност да обслужваме кредита, ни трябва одобрен бизнес план и свързаните с него нови цени на услугите. Отделно от това, предвиждаме в бизнес плана инвестиционна програма със собствени средства за периода в размер на 4,7 милиона лева, като за община Смолен са 1 милион и 34 хиляди лева, т.е. около 200 хиляди лева годишно. Тези средства са за реконструкция на водопроводи, сградни водопроводни отклонения, приходни водомери, поддръжка и ремонт на колектори, сградни канализационни отклонения, поддръжка на пречиствателна станция за отпадъчни води Смолен и оползотворяване на утайките. Разходите за амортизации на собствени активи и публични активи със собствени средства се включват 100% в цената на услугите. Цените на услугите за цялата област
така че всички общини солидарно покриват разходите за дейността ни. На базата на това и за постигане показателите на качество 30 броя пред КЕВР се предвижда нарастване на цените както следва. За 2022 1 лев 868 лева на кубически метър за питейна вода, 0,293 лева на кубически метър за отведена канална вода и 0,956 лева за кубически метър за пречистена вода. Общо 3 лева и 12 стотинки на кубик без ДДС, като крайната цена за потребителя е 3,74 съответно. В момента цената, която е в сила от началото на 2021 година е 2 лева и 59 стотинки. Нарастването на за град Смолен съответно е с 1 лев и 15 стотинки на кубик, а за селата, тъй като няма пречистване, е с 60 стотинки на кубически метър. Цената на услугата е 1,59% от средния месечен доход за домакинство и под социално допустимия праг от 2,5%. Нарастването на цените по години са подробно описани в докладната, да не ги чета, защото са много цифри да натварим. Уважаеми общински съветници, за постигане показателите на качество, за нормално функциониране на ВИК дружеството, за да си постигнем инвестиционната програма и за да обезпечим средства за обслужване на кредита, е необходимо вашето положително становище за одобряване на бизнес плана. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Василев. Колеги, имате думата, господин Иванов, господин Аршински. Има разбиране, има разбиране. Заповядайте, господин Иванов. Да, съм служител на ВИК до миналата година, април месец, и контролер, и съм запознат по отношение на финансовата част повече от господин Василев. Защото той си инженер и си е корифей там в неговата област. Обаче това, което аз ще го кажа, съм сигурен, че ще го чуе сега, за пръв път. Защото неговите колеги най-вероятно не са му го изчислили и не са му го казали. Пък след това ще ме извинявам, господин Аршински, той е по-малък и така нататък. Значи аз до миналата година, април месец, съм бил там и горе-долу цялата финансова рамка на ВИК Смолен ми е ясна. Всеки месец съм пращал 3-месечни доклади до министъра и така нататък. Заминавайки си тогава, аз съм оставил ВИК Смолен с цена 2,59, както каза господин Василев, която и в момента се тарифират разходите. Оставил съм там, не съм ги оставил аз, просто съм го констатирал, 1 милион и 800 хиляди лева депозит. Значи с тези 2,59 ВИК е работила перфектно и е успяло да натрупа 1 милион и 800 хиляди лева депозит към онзи момент с тази цена. Какво се е случило оттам нататък? Обемите, те са горе-долу едни и същи от 2015 до 2025 година, като гледам доклада и една скоба отварям, тук лидера на БЗНС, господин Димитър Ангелов, вика, бе 95 страници доклад, па нас не интересуват 4-5 цифри. Населението го интересува тези 4-5 цифри, друго не го интересува. Тези 4-5 цифри, обемите на доставките на вода са средно 4 милиона и 300 хиляди кубика доставена вода, 3 милиона отведена вода и около 1 милион и 700 причистена вода. Значи, като погледнете този план от 95 страници, горе-долу ще видите тези количества. С тези количества, с тези цени, които ни предлагат колегите от ВИК, 3,74, аз оставих, констатирах в 2000
2020 година имаше приход 7 милиона и 600. Приходи от тази цена, от тези количества. При цена 3 милиона 74, приходите ще бъдат увеличени с 3 милиона лева. 3 милиона лева. Населението трябва да го знае, защото то ще ги плаща. На година. 3 милиона лева при 3,74 тази година. До година, така както предлага господин Василев, 4,57, още 2 милиона. Значи спрямо базата от 2020, 5 милиона. По-до година, 2024 година, при вече над 5 лева, т.е. двойно, заработените, прибраните пари, които не знам дали ще могат да ги събирате, са 6 милиона лева. 6 милиона лева. Господин Василев говори за програма, 4 милиона, не знам, в годините. Вие за една година при тази цена ще събирате 6 милиона лева повече. За какво ви са такива пари? Заплатите в ВИК 2021 на края, 2020 на края, в началото на 2021 са 4 милиона и 400 хиляди лева заплати и осигуровки. 20% да ги увеличиш, защото тия 70, не знам дали са реални изобщо за нашата ситуация, с 20% да ги увеличиш са 800 хиляди лева. Заема е 700 хиляди лева. Лихвата е 3,5 на този заем, още 300, става 1 милион. Значи става 1 милион и 800. Тока, ел енергията. Сега продължаваме промяната, ви ги дигна на 2,5. Ама това е продължаваме промяната. Тя я няма вече. Сега ще видим какво ще се случи след тези избори. При положение, че ние произвеждаме в България енергия, която я произвеждахме за 80-100 лева, сега изведнъж стана 1300-400 с наши ресурси, с наши централи, с всичко наше. Изведнъж тока се дигна 10, 12, 15 пъти. Това според мен няма да е постоянна величина. Още 1 милион да увеличим. Пак не можем да стигнем 3 милиона, които вие искате с цена 3,74. Па да не говорим 4,57, 5 лева и така нататък, тия милиони не ви трябват. Просто не ви трябват. Който е правил тези изчисления, не ги е правил читал. Просто са безмислени пари, които ще съберете, вие няма ги съберете, ще ги съберете от нас, смоленските данъкоплатци. Господин Миленов, това знаеш какво означава? Което иска ВИК. Означава сега октомври месец, ноември месец, данък сгради, данък превозни средства, данък придобиване, такса битови отпадъци да ги дигнем два пъти. И да заработваме не 14 милиона, местни приходи 28. Кой ще наостави? Те ще надигнат. Тук ще дойдат, ще наизнесат. Това иска ВИК. Това иска ВИК. Значи аз не мога да тръгна срещу моите съграждани и няма да подкрепя такова нещо. Това е, завърши. Благодаря, господин Иванов. Господин Аршински. Реплики не виждам. Благодаря. Сега ще кажа нещо, което колегите го знаят за камерата, защото обещах на колегите. Преди време, когато се приемаше пак някакъв план, програма и така насетне за така наречения воден цикъл, имаше една извънредна сесия. На тази извънредна сесия казахме, че водата ще стигне 5,50, на което половината журналисти казаха, че вие нещо сте сбъркали, а другата половина въобще не отчетаха факт. Сега, първо благодаря на управителя на ВИК, защото поне той сега има смелостта да дойде, а предишния пращаше заместниците. Тя ще стигне 5,50 без да е калкулирана цената на скъпото електричество.
Още по-интересен е факта, че така наречения воден цикъл изцяло 100% инвестицията на територията на община Смолян, по-скоро на град Смолян, а така наречения заем или заема ще бъде плащан от цялата област. Сега от тази гледна точка ние като община Смолян сме привилегировани, защото хората от Доспат, Борино, Девин, Неделино, Златоград, Мадан, Родозем, Баните ще плащат сметката и на град Смолян. Аз сега през социалните медии ще питам тия общински съвети как са гласували за, за това заседание. Но това е друга тема. Изпълнението на водния цикъл е такова, че как беше израза въглища и газ или въглища. Копаят, ремонтират, асфалтират, копаят. И последно може да бях накачен в социалните мрежи. Помните едни доклади на ВИК, които ги внесаха в тая зала, вие ги гледахте, в която се оказа, че след 90 милиона инвестиция, загубата на вода щеше да е 2 или 3% от общо. Може да се кажат още много неща, не искам да става дълго. Две неща искам да ви кажа. Не случайно опита да дигнат водата в Бургас направи така, че кмета на община Бургас да каже, да излезе и да каже, ако това се случи, аз излизам с хората на гражданско неподчинение или там какво се нарича. Аз не знам дали кмета на община Смолян ще му се налага да излиза и ние като общински съветници заедно с хората. Обаче, ако за Бургазли, които все пак, нали, огромен град, вода от пет и нещо е много, цената е висока, тук и 3,50 или не знам какво е предложението, както каза и господин Иванов, те 4-5 цифри са важни. Когато се приемаха тия програми за воден цикъл и така насетне, на повечето общински съветници не са вярващи, че ще дойде ден, в който цената на водата ще стане такава, каквато сега иска. Накрая искам да ви кажа следното нещо. Целта на занятието преди на извънредната сесия казах, сега ще я повторя. Целта на занятието е или водата ще стане 5 и нагоре лева и всички ще трябва да плащаме, ако все още са останали хора, които могат да плащат, или целта е ВИК да бъде фалирано и продадено на частен инвеститор. Едно от двете. Ние в общи линии сме пак в ситуация газ или въглища. Нямаме полезен път, параграф 22. Това няма да се случи естествено сега, може би 6, 4, 8 или 12 години, но някой някъде в държавата води ситуацията към това нещо. ВИК да бъде фалирано и да бъде продадено. Не говоря само за Смолянското ВИК, като цяло в държавата. Както беше СРП. За разлика обаче от енергията, където си имаме все още държавна АЕЦ и тя прави сръв печалби и може да компенсира ниската цена на електричеството за битови потребители, а за фирмите знаете къде е електричеството, с водата няма как да се случи. КЕВР няма как да удържи натиска нататъка във времето, когато ВИК ще трябва да плаща едни заеми. Да, може и да не се чува, няма проблем. Тъй, става въпрос за неща, които са. ВИК ще трябва да плаща едни заеми към банки. Може би ние няма да сме общински съветници. Шефа на ВИК вече няма да е шеф. Дългосрочно нещата отиват от тази посока. Аз имам следното предложение. Две предложения, господин председател. Първо, гласуването, ако не е изискването такова, да бъде поименно. Такова ще бъде. Да, за да може всеки един гражданин на Смолян да види как гласува всеки един общински съвет. Второто ми предложение. В проектите за решение, ако първа точка беше не съгласува, а второто е... Значи, Не. Едното касае не съгласува или съгласува актуализирания бизнес. Не съгласува моето предложение. А също трябва да избереме как да гласуваме за подробната инвестиционна програма, защото е там да приеме или да не приеме. Не приема. Благодаря. Разбрах. Ако искате, мога да мотивирам и защо не приема.
Просто минете по улиците на така наречен воден цикъл и ще видите каква е инвестиционната програма. Не е необходимо на този етап. Благодаря ви, колеги. Други мнения, становища и изказвания по тази докладна записка. Решението към нея. Колеги, има ли желание? Господин Василев, нещо друго да допълните? Няма какво да допълните. Колеги, в този... А, господин Пристанов, заповядайте. Благодаря ви, господин председател, уважаеми си кмет, уважаеми колеги. Ние пак сме на кръстопът, тази сесия ще имаме разпъване. И въпросът не е никак елементарен, ама хичен не е елементарен и популизмът и разни счетоводни тук прихващания такива не вървят. Политиката на държавата в областта на водоснабдяването, отвеждането и пречистването на води не е нещо, което може с лека ръка да игнорираме и да кажем как ще плащаме, кой ще плаща и какви ще бъдат последици. Ние сме в конкретна ситуация на изпълнение на етап на водния цикъл. Ние сме въвлечени в изпълнението на такава инвестиция и трябва да ви уречем, няма как да се излезе от това, най-меко казвам. Второ. Ангажиментите, които нашата държава е поела пред международните финансови институции, да не ги изреждам, и способите на кредитиране на водния сектор са такива, че трябва да си даваме сметка за отговорността. И ако правим тънки сметки, какво може да плащаме и какво не може да плащаме, има едно понятие, което трябва да приемем за обективно и то е социалната поносимост на цената на кубик питейна вода, доставена, отведена и пречистена. Ако ние не приемем и не споделяме този критерий като основен фактор за формиране на нашето отношение към проблема, ние много лесно можем да сбъркаме. Можем много лесно да се плъзнем по една така тънка лайса на нихилизъм, на отхвърляне на всичко, което се предлага и да казваме си гледат работата, всичките тия деца се занимават с вода, канал и прочистване. Не сме на място, на което може да го направим. Това не е такова място. Да не употребявам други епитети. Така е, иначе, така се случи, че в един период бях първият председател на асоциация ВИК в Смолинския регион. Повярвайте ми, изключително висока отговорност и напрежение по отношение на това, което следва, защото във времето, в което живеем и в следващите десетилетия, водата става един от най-ценните ресурси за живот. Даже не електроенергията, не отоплението, а питейната вода, питейна вода, която гарантира живот и здравето на нашето население. Не само на нас и на нашите близки. Така се стекоха нещата, че имаше предложения, опции, които предлагаха в цялата страна да има единна регулируема, разбира се, цена на вода доставена, пречистена, отведена и пречистена. Една територия, цялата Република България и една единна цена. С огромни усилия, гордея се, че съм бил от тази група, която настояваше за това, което се случи сега. Сега цената е единна, територията на освоена територия област Смолен. Да повтарям ли, да изтъквам ли, че в Смолен до преди време имаше три цени на водата за отделните малки или големи територии. Имало периоди, за които съм отговарял за водния сектор, за енергетиката, за транспорта и съобщенията в този регион. Три отделни цени. Но тогава българската държавност предполагаше подобно отношение. Сега подобно отношение няма. Въпросът е да изберем, искаме ли да имаме структура, да е способна и устойчива, която да осигурява питейна вода, отвеждане и пречистване от нашите домове, от фирмите, в които работи. Какво искаме всъщност? И
Отново поставям въпроса за социалната поносимост. Един критерий, който колкото да обтекаем, все пак има числов израз. И колкото и да обсъждаме този въпрос, ще трябва да се замислим. С цялата отговорност, с всичко, което до сега сме научили, можем и знаем, аз ще подкрепя този бизнес план. Благодаря. Благодаря, господин Кръстанов. Реплика, втора реплика, господин Иванов, господин Шински, господин Топов има реплика. Господин Кръстанов, изказване. И на децата стана ясно, че си поел ангажимент и да подкрепиш този бизнес план. Но обясни на гражданите, на хората, защо трябва да платят 3 милиона лева повече на година пари, които на ВИК не са им необходими. Обясни, от 2023 година нататък ще почнат да плащат всяка година 3 милиона лева повече гражданите. Всички граждани на Смолян. Защо? При този бизнес план, при това, което каза господин Василев, те не са си направили добре разчета. Просто такива пари не са им необходими. Просто такива пари на този етап, след като всичко се свива, не са им необходими. След като общината може 11 години да не дига данъците и ВИК може от 2,59 да ги направи 3 лева или 3,20. Не е необходимо да ги прави 5 лева, не е необходимо да ги прави 5,50. Аз ще ги плащам. Аз няма да имам проблем, защото съм сам. Но има многодетни семейства, има бедни хора, има хора без работа. И вие, като представител на социалистическата партия, като представител на бедните и социални слабите, ще подкрепите проект, който ще дигне два пъти водата. Аз си мисля, че спешно, още утре, трябва пресконференция да се направи, ако БСП подкрепи тези цени, хората да знаят откъде идват увеличение на цените. Това е. Още една реплика, господин Рашински, след това право на дуплика, господин Кръстанов, след това господин Топов има изказване. Да, благодаря. Аз нямам спомен наистина как господин Иванов във времето назад е каква позиция имал. Обаче от гледна точка на моята позиция, тя винаги е била една и съща. Ще бъда много кратък и лаконичен. Водният цикъл, така наречения водният цикъл, плаче за госпожа Кьовеши. Разните изпълнители на водния цикъл, които след извънредния общински съвет ме търсеха да единия ме питаше, знаеш ли кой е баща ми? Викам, не знам, питай майка ти. Съжалявам, но водният цикъл е един пладнешки грабеж. Сигурно е имало добри намерения в хората, които са го замислили, но изпълнението, говоря за самото изпълнение, разпределението е за госпожа Кьовеш. За Европейска прокуратура. Не съм сигурен, че българската може да реагира. Ако намерите един човек на територията на община Смолян, който да ви каже, че е отдоволен от това, което се случва, аз ще се извиня. Ако пък намерите процент от хората в Смолян, които ви кажат, че да се повиши водата за тях е окей, социално поносимо, те хората никога няма да поискат да се качват цената. Разберете, в Бургас хората, това беше опит на някой в държавата да тества как ще реагират хората. Видяхте как реагираха. Едното беше Бургас, другото не помня кое още. Този тест ще продължава. Не ви пожелавам да ви се налага да излизате заедно с хората на улицата. Вие разбирате ли, че не могат да си го позволят? Първо с електричество, второ с отопление, сега и вода. Очаквано, ние не можем да го спрем това нещо, но поне да не ставаме съучастници. Всякакви други пожелания, че държавата, за съжаление, от известно време абдикирала и от този сектор. Всякакви заклинания, че социално отговорно е да поддържаме ВИК оператора, защото видите ли няма кой да достави вода, абсолютно не вярвам. Все едно някой да каже, че спре електричеството, ако утре и ве някой
или което да е негово дружество, нещо се случи. Естествено, че няма да спре. Въпросът е, че определени сили в тази държава, не говоря за политически сили, определени сили в момента тестват, и не само сега, докъде е социалната поносимост на българския народ относно това да го товарят с цени на елементарни човешки потребности. И аз за това поисках, ако не е поименно, за да могат всички хора в цялата област, повтарям, не само в община Смолян, особено за другите общини се отнася, които ще плащат тая сметка и те, без да са яли в баницата, но и за хората в община Смолян. Минете по улиците там, където е правено нещо, за да видите качеството на изпълнение. След и си спомням онази докладна на ВИК, господин Тотев представляваше ВИК, че след вложени 90 милиона, загубите ще спаднат с 5%. Давате ли си сметка? Благодаря ви, колеги. Господин Кристанов. Господин Иванов, първо една кратка реплика. Стояне, аз не съм ял хляб от ВИК, нито имам намерение да ям от там хляб. Казах, че си бил председател на асоциация. Това е да, като областен управител, съм председател на една асоциация, но не съм ял хляб от там. Доходи нямам от вода канал, пречистване ял вода. Въпросът е съвсем друг. Въпросът е, искаме ли да имаме действаща инфраструктура? Коя е гаранция, че тук няма да мине 1000 лева за мегават час? Както на спотовия пазар наблюдаваме в Централна Европа, какво се получава? Коя е гаранцията, че утре няма да скочат, както скочиха, и още един път, в пъти цените на жизнеосигуряващи ресурси? Не случайно употребявам сравнението газ или кюмюр. Връщаме се векове назад. И ако рушим структурите, които осигуряват живота, ние няма да постигнем нищо. Дали съм ляв или десен, в конкретния случай е важно. Но по-важно е дали съграждаме или поставяме, създаваме предпоставки за разрушаване на система. И то на система, която е жизненно важна. Трудно е на един човек, това е, че той аз като по-глад, който е пил вода директно от кайнак, то потреби една от турска дума, редска рави, който е пил вода от извора, да повярва, че трябва да плаща 3,74 да куби вода. До всеки, който е бил в Англия, малко или много, знае, че англичаните слагат тапа на мивката, сипва 1 литър вода и се плиска 5 минути, само стая вода. Аз не искам да кажа, че ние трябва да правим така. Или че не трябва да се къпим, за да правим икономии. Напротив. Въпросът е съвсем друг. Цялото ни общество живее при организацията на определени инфраструктурни елементи и системи. И няма как да приемем, че като бием шута на ВИК, извинява се за груби израз, ние ще направим велико дело, защото утре ще кажеш бедните, какъв е този стилист, дето предлага повишение на цените. Ще растат цените. Ще растат много други цени, не само на водата. И те ще влачат след себе си по известните икономически принципи още други повишения, неприятности и сложности. И статистиката у нас е такава, че примерно една пета от населението горе-долу поема този тип разходи. Не е случайно два пъти повтори понятието социална поносимост на цената. В момента, в който ние за вас усетим, че цената не е социално поносима, ние ще оглавим протестите и ще търсим с други методи решения. Но сега, на този етап, да ми обяснявате толкова елементарно, което трябва да правим, пък аз съм учинал, че ти като счетоводител го правиш. Още повече, че колко години беше във ВИК, господин Иванов? Два
кажа отношение, информация, това било там. Става дума за едни неща, които са дефолт, които се подразбират. Въпросът е такъв, господин председател. Искам да много ясно да се разграничи отношението по този въпрос на основата на социална поносимост. Независимо от това, кой какви възгледи изповядва, кой как приема така, ежедневието ни като все по-тежко усложняващи се условия на живот, ние трябва да, тук в тази зала, трябва да има отговорност. Отговорност пред системите, които осигуряват живота на хората. Едновременно с това, да знаем, че това е баланс, не е елементарно. За и против, тичи наляво, тичи надясно. Има баланс. И балансът е с точка на пресичане, социална поносимост. В момента, в който стане ясно, че, пак казвам, че това е социално непоносимо, ние категорично търсим друго решение на въпроса. Благодаря. Благодаря, господин Кръстанов, господин Топов, след това господин Гаджева. Сега аз първо ще помоля, ако не възразявате, да задам два въпроса към господин Василев. И искам лаконичен отговор. Единият въпрос е, какво би се случило, ако ние днеска ни приемем това ваше предложение? Какъв ще бъде, да се казва, резултата от това неприемане? И второ, има ли някаква възможност наистина да се потърси вариант за прецизиране на тези суми, които се очертават за плащане? Говориме с допълнителни проверки, както колегата Иванов каза, че евентуално има някакви течове в небуквален смисъл на думата, разходи, които биха могли да бъдат коригирани и прочее и прочее. И да се намали евентуално това, което се очертава като перспектива. Много ви моля, ако може, какво ще се случи, ако днеска ние не гласуваме и какво би могло да се направи да се падне под този размер, който вие прогнозирате. След това ще ви помоля за кратко отношение и по същество. Добре. Господин Василев, заповядайте, имате ли готовност най-вероятно да отговорите на тези въпроси? Да, благодаря. Значи, разчетите на господин Иванов са крайно погрешни. Той самия каза, че е бил във ВК до април. Имаме коренно променени икономически условия във връзка с войната, във връзка с енергоресурсите, във връзка с петролните продукти и разходите рязко се увеличиха от октомври, септември и особено тази година. Най-големият ръст е електроенергията, която е в пъти, пак казвам, в пъти, господин Иванов. 174 лева на мегаватт е по предишния бизнес план. Ние сме платили 463 миналия месец и нямаме компенсация. Какво повече да ви обяснявам? Горивата чрез процедура по ЗОП са скочили с 37%. Многоуважаваната от мен госпожа Севда Хаджиева, която е ръководител финанси, от 15 години е главен счетоводител на дружеството. Тя не е сменена. Тя е правила разчети. И тя ви е давала данни като контролер, вие да си пишете докладите. Вие просто си ги приписвали. Не искам да се заяждам с вас, но това е истината. Не говорете само за приходи. Вие говорете ми за разходи. И как ги виждате тези 3 милиона годишно? Това е едно. Второ, искам на господин Аршински да кажа. Той се е концентрирал само за водния цикъл. Дейността на дружеството не е само водния цикъл. ВЕК експлоатира 1512 км водопроводи, 360 км канализации, 38 помпени станции, 6 пречиствателни станции за отпадъчни води, 7 пречиствателни станции за питейни води, 224 водоема. Това е основната дейност на дружеството. Допълнително вече водния цикъл товари организацията, управлението на процеса и разходите свързани с него. Но основната дейност на дружеството, това е 24 часа в денонощието, 365 дена в годината да доставя качествена питейна вода, да отвежда с канализацията и да я пречиства до нормите за съответната категория приемник. И ние, за да си изпълняваме основната дейност, трябва да разполагаме с определен минимален ресурс.
както каза господин Кръстанов, при съблюдаване на социално допустимия праг. Това е, което мога да поясня. Благодаря ви. Извинявайте, конкретни ми въпроси. Нямам представа КЕВР какво ще предприеме. Имаме заседание на асоциацията в понеделник на 29-ти. Там трябва да се вземе решение минимум с 3 четвърти от гласовете в асоциацията. Какво решение ще се вземе? Значи в момента тече сесията на Чепеларе. Утре са Мадан и Неделино. Не мога да гадая, ние сме по средата на пътя на вземане на решение на съответните общински съвети. Мога да ви дам информация, кои общински съвети са гласували за или против. Значи Девин са за, Златоград са за, Баните са за. Нямаме информация за Борино и за Родозем. Доспад също нямаме информация, не са си обявили решението от 15 август на заседание на Общинския съвет. Нямаме информация за Доспад. Но предстоят заседания, казвам, Мадан, Неделино утре и днеска Чепелая. Благодаря ви. Благодаря, господин Василев. Господин... Като реплика, господин Топов, ако позволите, към инженер Василев. Инженер Василев, в момента задължавате Общинския съвет на Смолян. Ще ви кажа защо. Решенията в асоциацията се вземат от съответно делегираните представители на всяка община. Вие, благодаря за което споменахте общини, които са гласували за, защото аз утре ще питам как тия хора ще плащат нещо, за което не са го яли. Ма благодаря ви, свършихте ми тази услуга. Второ, да ви кажа как познавате, експлоатирате това, което ви е поверено. Бързи примери. Язовир Пловдивци. Язовир има тръба да води, водата няма. Пречиствателни станции, да ги изборявам ли, които не функционират? Платени, не функциониращи. Даже Зарко Маринов, колкото и да ми е политически опонент, направи едно разследване и ви показа даже за с факти. Трето, най-последният пример. Отсечката на изхода към Устово, Мадан. Цяла седмица копахте да намерите една тръба, не можахте да намерите, те един бивш пенсиониран човек ви каза къде е тръбата. Дори нямате информация, не говоря за вас персонално, къде ви е подземната мрежа. А това е ново съоръжение. И понеже някой е спестил една тръбичка, говоря ви в детайли, без да съм специалист, защото станах свидетел, от водния цикъл спестено труд, материали във Влахово, изби на пътя, да ви кажа доколко познават и системата, която сега е изградена. Няма да ви говоря за другите неща, които се случват из целия град. Това не е лично към вас. Благодаря. Реплика ли имате? Господин Василев, реплика. Господин Василев, си инженер, сте да била 15 години счетоводител. Те 50 години може да е била счетоводител. Сега като отидете в ВИК, я питайте, тия тарифи 3,74 спрямо обемите, които ви казах, като направи разчет, колко приходи ще събере тази година? Ще събере ли 3 милиона повече? До година ще събере ли 5 милиона повече с тези тарифи, които предлагате вие? По-до година ще събере ли 6 милиона повече? Ще ги събере. Ако тя не може да изчисли, значи не става за счетоводител там. Така, това е. Значи тези условия в държавата не са само за ВИК Смолян. Казах ви, вие тук така променени условия. Не са ли променени за община Смолян? Не са ли променени? Тук не горим ли ток, вода, газ и така нататък? Всички икономически субекти са поставени при едни и същи условия, не само ВИК. Господин Мелемов, ти ще предложите двойно увеличаване на данъците тази година. Аз съм сигурен, че няма да предложи или ако предложи, Общинския съвет няма да ги приеме. Разбирате ли каква хипотеза сме тук изправени? Няма какво да коментираме да говорим. 3 милиона, 3 лева, 3,20, 3,50. Не повече. Да се върнат. Сега той КЕВР ги е приел нещата. И с нашето решение и без нашето решение, кой знае какво няма да се промени. Но вие виждате какви бунтови се зараждат държавата по отношение на водата. Не може да има такъв подход. Абсурд. Хайде да не правя анализ на трудови възнаграждения във фирмата и така, както вие тръгнете, че Севда ми била дала, ми ще дава, това е нейната работа.
Ако бях станал главен счетоводител, аз щех да ви давам на вас. Бех контрольор, това ми беха задълженията, защото съм бил контрольор, сега мога да анализирам какво става ВИК Смолян. И го анализирам. И ви казвам, не ви трябват тези цени. Не ви трябва 5 лева. 5,40. Не ви трябва тези 8 милиона повече. За какво ви са 8 милиона повече? Ще ги вземете от мен, от тебе, от това, от това, от хората в Смолян. Това не е горското. Горското имат високи заплати, но там е друга работа. Търговско дружество продават трупи, изнасят трупи. Тук това е един природен ресурс, който се доставя до населението и населението плаща. Значи тук е много особена история ВИК. Всички ние плащаме. Затова трябва да има и социална политика и тук, поне да не даваме лош пример. Да не даваме лош пример. Как ще приемеш ти двойна цена на водата? Абсурд. Госпожо Гаджева? Да. Господин Топов, процедура ли? Да, госпожо. Кьосен за процедура. Да, да. Значи съвсем кратко. Много кратко. Колеги, когато се анализира един толкова важен жизнен въпрос, кардинален въпрос за населението, на първо място, както каза и господин Кръстанов, е водата. На свещи може да стоим, на сух хляб може също да покараме, обаче без вода нещата са сложни. Относно водния цикъл, само кратка вметка. Аз бях най-големия критик по отношение на възлагането, по отношение на липсата на всякакъв контрол по изпълнение на конкретни обекти и СМР-та. Там беше си пълна анархия. Както каза и колегата Аршински. Копът, асфалт. След това пак и така, да не навлизаме в подробности. Уважаеми колеги, нека да оставим малко емоциите по-назаден план. Ако нещо е надценено и е необосновано като тегопа, материална, фискална, има начин да се коригира. Как? Контрол, контрол, контрол. Възложителя следваше да проконтролира всичките небивалици, извинявайте за израза, по водния цикъл. И така нататък. Вие виждате и в страната какво става. На колко места, на целени места, останаха във воден режим. Тези стотици километри, които каза господин Василев, водопреносна мрежа, не знам дали има човек в залата да не знае, че те на 70% бяха компрометирани. Водата, където е хваната на съответния водоизточник, стигаше не повече от 15-20% до резервуарите. Тази водопреносна мрежа категорично, колеги, трябва да се подмени. С нещо модерно, интернета да се изхвърли, течовете и ряд други неща, които са здравословно опасни, да се изчисти. Това, че в момента се е случило такова нещо и наистина самите разходи набъбват, една част от това набъбване се дължи наистина господин Василев и на липсата на ефективен контрол. Но не може да оставяме населението без вода, утре на база на това, че спрат тока, защото не може да го плати ВИК, да спрат и помпите, да спрат и пречиствателните станции. Тогава какво? Няма да се къпеме. И ще дойдем на протест тук. Порядък на изказването на господин Кръстанов. Колеги, нека да преценим социалният въпрос, доколко той е възможен, а не колко е жало. И аз не искам да зареждам нафта на бензиностанцията на 3 лева и отгоре. Най-разумно дайте да кажем на хората. Утре отивайте с тубите, наливайте водата, няма да се плаща. Ама нали да наливат тези хора на по-ниска цена, трябва да има кой да плати електроенергията най-вече. Да подмени компрометираните водопроводи. Прави колегата Аршински, че пречиствателните станции в една голяма част от тях не си вършат по предназначение функцията. Но нали трябва да се отиде да се въведат тези пречиствателни станции, защото ние всичките, нашите деца, пият такава непречистена вода и прочее, прочее. Извинявайте за емоционалното изказване, но тук дайте, колеги, да забравиме
емоциите, кой какъв бил, кой не са му подновили договора. Чувам отзад, няма, браво, давай, 5 лева е много. Вероятно е много. И като излезе разчета, като отидат проверките по разходи, приходи, реализации и прочее и прочее по този воден цикъл, ми щом се оказва, че има надписвани такива средства, да си понесат съответната отговорност. Но тук да говорим много. И давай сега да гласуваме поименно, защото да еди какво си. Ма аз, примерно, искам водата да не е 3,50, ами да е 1,20, когато беше по времето, да не знам ти кой си. Извинявайте. Господин Василев, възможно е този проект днеска, вашето предложение да не мине. В интерес на истината за мен също има много неясни неща. И аз предварително ви казвам, че се въздържа да гласувам. Но ще ви помоля най-общиво от името на колегите, предполагам и те ще вземат такова становище. След като мине това заседание ли е какво е там в КЕВАР, отново да се помисли какъв най-малък размер говориме за цени може да плаща населението на Смолянска област. Против съм да продължи водоснабдяването да бъде с интернетови тръби, с компрометирани тръби, с замърсена вода. Затова ви моля наистина контрол, контрол и пак контрол. Това, че не знам, аз се радвам, че вие сте на това място. Били сме общински съветници тук преди много години. Знам и професионалната реализация и възможностите. Знам и спънките, които ежедневно се налагат от хора на най-високо ниво, по простата причина, че те не са на това място, на което сте вие. Благодаря. Благодаря, господин Топов. Госпожо Бежева, заповядайте. Уважаеми господин кмет, уважаеми господин председател, уважаеми господин Василев, аз ще подкрепя изказването на господин Кръстанов и изказването на господин Топов, въпреки че той каза, че ще се въздържи. Аз няма да се въздържа, защото за мен това е национално отговорна позиция. Държавата има ангажименти в водния сектор. Пречистването на водата не е избор, не е пожелание, това е задължение. Съобразно броя еквивалент жители в общини, това става задължително. Пречиствателните станции за отпадъчни води, стопанисвани от ВИК, смея да кажа, че работят доста добре, с малки изключения, които с господин Василев знам, че се отстраняват текущо и ефективно. Тези, за които говори господин Аршински, са собственост на община Девин. За съжаление, ето, оказва се, че когато общините са собственик на съоръжения, от които не разбират и не име мястото, резултатът е такъв, какъвто господин Маринов го описа. Всички искате водата да е пречистена, реката да е чиста, всяка тръба, която се излива в Черна, бива индикирана и се подават сигнали. Да не говорим за качеството на питейната вода. То е още по-желано и там претенциите са още по-високи. При авария искането е да се отстрани за 15 минути, са много, ако може да се отстрани преди да е започнала. Всяка услуга изисква своя финансов ресурс. За мен това е обосновано и е част от държавната политика. Да, не ми е приятно да плащам по-висока вода, аз и съгражданите ни, но не ми е приятна и ток, сметката ми за ток, както и повишението на всички останали консумативи. Повишихме цената и на такситата, защото е повишена цената на горивата. Това са логични повишения, за съжаление неприятни, но логични. И точното господин Топов каза нещо, което аз имах намерение да кажа, за питейната вода. Попитайте в Перник преди години как са се чувствали с водоноските. Сега в Своги имаме същата хипотеза. За да стопанисваме един ресурс е необходимо да има и необходимото финансиране. По отношение на водния цикъл, да, много е неприятно да продължи дълго. Това е като война, която има своите жертви, но като го забравим вече и асфалтираме, ефекта ще е значителен спрямо изходното положение. Така че в момента другите общини трябва да са ни по-сърдити, че затова Смолян да има воден цикъл и да подменят тръбите, плащат те. Но това е цялостна политика. В момента и Бобино е с пречиствателна станция, за което ще платят другите общини. След това ще дойдат и Девин и Чепеларе в програмата за 10 000 еквивалент жителя. Защото, вярвайте ми, санкциите, които ще бъдат наложени на държавата във водния сектор,
Наказателните процедури ще са значително по-тежки и сега не знам дали ще ни е трудно да платим 5 лева цена на вода, но една наказателна процедура с penalty payment и ежедневните лихви ще тежи и на внуците ни. Така че лично аз не ангажирам групата на ГЕРБ, предполагам, че ще се гласува по съвест, ще подкрепят тази докладна. Благодаря. Реплика господин Топов и господин Аршински. Връщам си думите назад. Госпожа Гаджева едва ме не више гласувам за. Господин Аршински, заповядайте за реплика. Реплика. Госпожо Гаджева, да наливате в бездънна яма, бездънна каца, нещо е безумно. В момента, ако това нещо мине, наливате в пробита яма вода, в пробита каца. Всякакви политически изказвания в момента нямат място. Не говоря за нейното. Да подкрепите покачване на водата за хората в област Смолян, при тази ситуация икономическа в държавата, при това необосновано, при това пак, както казах, с огромни, не знам точната дума, извинявам се, която ще използвам, дивотии, които направи водния цикъл в Смолян и като цяло липсата на контрол, преди няколко дена четахте за доспат и байпаса, е това ВИК в момента. Благодаря. Благодаря ви, господин Ашински. Колеги, други мнения, становища. Не виждам ви на предложение за прекратяване на риската, който е за, моля да гласува. Благодаря. Против, колеги? Въздържали се? 18 за, без против и въздържали се. 18 за, без против и въздържали се. Прекратихме разискванията. Има процедурно предложение, направено от господин Аршински, относно в едно римско на проекта за решение. В първо арабско, фактически в първо римско и второ, да бъде записано, да се гласува първо, че дава мандат на кмет на община Смолян за предоставяне позиция на община Смолян при обсъждане и актуализиране план за развитие на дейността на водоснабдяване и канализация в град Смолян като ВИК оператор за регулаторен период 22-26, като не съгласува така представения бизнес план. В точка 2 дава мандат на кмет на община за предоставяне позицията на общината при обсъждане на подробна инвестиционна програма на ВИК ЕООД град Смолян за 2020 година, да не приеме така представената подробна инвестиционна програма. Точка 3. Поставяне на допълнителни въпроси за заседанието за приемане на предложение към същата нея за информация си остава. Точка 2. Арабско 3 и 4 се запазва вида. Колеги, подлагам на гласуване това. Поимаме на гласуването по така направените предложения. Ангел Безадянов въздържа се. Божидар Шуманов. Това явно гласуване. Ние по принцип, колеги, ние трябва да избереме вариант, в който да гласуваме. А докладната, за да се приеме, без значение в кой във вид трябва да е. И затова, ако не се приеме това, ще преминем към съгласува съответно. Не, няма пречка. Да, с това казвам. Ако се приеме, трябва да видим как какво е гласуването. В цялост. Не съгласува и да не приеме. Ангел Безърнянов се въздържа. Божидар Шумов. Валентин Кюхански. Няма да гласува. Виолета Бладжиева. Въздържа се. Денислав Костов. Димитър Ангелов. Димитър Кръстанов. Въздържа се. Катерина Гаджева. Въздържа се. Ивайло. Здравка Кавалова, извинявам се. Въздържа се. Ивайло Хаваджиев. За. Илия Томов. Въздържа се. Минчо Синов. Въздържа се. Петър Мирчев. Равия Кьосева, Радослава Вълчанова Ксилова, Сали Харшински, Совка Иванова, Стоян Иванов, Тихомир Лизов, Филип Топов, Цветанка Илиева. Четири за, без против и 13 въздържали се. Не се приема това предложение. Подлагам на гласуване проект за решение, в което съответно в точка 1 арабско от 1 римско съгласува така представения бизнес план, а в точка 1 арабско, точка 2 римско съответно приема така
представената подробна инвестиционна програма. Точка 3 се запазва, точките 2, арабско 3 и 4 се остава в вида, в който е представено от вносителя. Какво гласуваме в момента? Съгласува бизнес планът. Да, да, приема и приема инвестиционната програма. Това е, защото... Това ще има ли не приема? Ами то не приема, не са приема. Сега гласувахме не приема, не са приема. Сега не приема и това само процедура да попитам, какво става? Няма конкретно решение, няма как. Няма решение. Дай сега да има пояснение. Ангел Безарганов, за. Бождар Шумов. Валентин Кюхански. Няма да участвам. Виолета Бладжиева. Да. Денислав Костов. Димитър Ангелов. Димитър Кръстанов. Да. Катерина Гаджева. Да. Здравка Кавалова. Да. Ивайло Хаваджиев. Въздържам се. Минчо Симов. За. Петър Мирчев. Въздържам се. Равия Кьосева. Да. Радослава Лучанова-Кисилова. Няма е. Сали Харшински. Против. Совка Иванова. Въздържам се. Стоян Иванов. Против. Тихомир Лизов. Въздържам се. Филип Топов. За. И Цветанка Илиева. Илия Томов, извинявам се, господин Томов. Вашия глас? За. 10 за, 2 против и 5 въздържали се. С 10 за, 2 против и 5 въздържали се, решението не се прие. Второ гласуване. Добре, добре, оспорено е гласуването, колеги. Щом беше 10 въздържали се, но как 5? Пет въздържали се. Да, колеги, оспорено е гласуването, процедура на гласуване. Ангел Безаргянов, за. Божидар Шумов. Валентин Кюхански. Не участвам. Виолета Бладжиева. За. Денислав Костов. Въздържам. Димитър Ангелов. Димитър Кръстанов. За. Катерина Гаджева. За. Здравка Кавалова. За. Ивайло Хаваджиев. Въздържам се. Илия Томов. За. Минчо Симов. За. Петър Мирчев. Въздържам се. Равия Кьосев. За. Радослава Лучанова-Кисилова, Сали Харшински, против. Совка Иванова, въздържам се. Стоян Иванов, против. Тихомир Ризов, въздържам се. Филип Топов, за. И Цветанка Илиева, въздържам се. 9 за, 2 против и 6 въздържали се. 9 за, 2 против и 6 въздържали се. Решението не се приема. Няма решение на общинския съвет по отношение на така представената докладна записка решение. Защото нямам право на отрицателен вод от името на група. Декларация. Уважаеми жители на община Смолен, на област Смолен. С това решение на Общинския съвет в Смолен, което реално ние нямаме решение, отчасти измитме срама, който можеше да берем. Моля ви всички вие да прегледате записите, които има в социалните медии и да видите общинските съветници, които днес с гласа си подкрепиха вдигането на цената на основен жизнен продукт. Какъвто е водата. Благодаря. Благодаря, господин Кръстанов. Добре, от името на Правите, господин Кръстанов. Благодаря, господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги. Има неща, има решения, има въпроси, които са от жизнено важно значение. И елементарният популизъм и злоупотребата с най- святото човешко чувство за това каква е цената на живота, който имат хората, не трябва да носи дивиденти, защото това е срамно. Ние или изпълняваме отговорностници като общински съветници, за да не разрушаваме системата, да я укрепваме, или не ни е мястото тук. Разрушаването на инфраструктурата на ВИК, на системата, която функционира и доставя най-жизненно важния ресурс, води само до един извод, че някой има интерес от разрушаването на тази система. Искам да благодаря на колегите, които проявиха професионализъм и отговорност. Това е, както каза колежката Гаджева, национално отговорната позиция. Благодаря ви. Благодаря, господин Кръстанов. Колеги, преминаваме към следващата докладна записка. Това е докладна записка от
господин Николай Минев, кмет на общината, относно покана с входящ номер ДЛ-05835 от 4.8.2022 година за свикване на общо събрание на Перелик инфраструктурна компания АД. Господин Минев, имате думата. Благодаря, няма какво добавя. Колеги, вносител няма какво добавя по тази докладна записка. Разкривам дискусия, имате думата. Има ли желание някой да вземе отношение по нея? Не виждам. Предлагам да прекратим разискванията в този ред на мисли, който е за, моля да гласуват за прекратяване на разискванията по докладната записка за общо събрание на Перлик инфраструктурна компания. Против има ли, колеги? Въздържали се, също не виждам. 15 за, без против и въздържали се. С 15 за, без против и въздържали се, приехме да прекратим разискванията по тази докладна записка. Поименно е гласуването, колеги. Ангел Безерганов за, Божидар Шуманов, Валентин Кюхански, Виолета Бояджиева, Денислав Костов, Димитър Ангелов, Димитър Кръстанов, Екатерина Гаджева, Здравка Кавалова, Ивайло Каладжиев, Илия Томов, Минчо Симов, Петър Мирчев, Равия Кьосева, Радослава Лучанова Кисимова, Сали Харшински, Софка Иванова, Стоян Иванов, Тихомир Ризов, Филип Топов и Цветанка Илиева. Моля да го видите. 15 за, без против и въздържали. С 15 за, без против и въздържали се приехме решението и по тази докладна записка. Преминаваме към следващата докладна записка, колеги. Това е докладна записка от кмета на община Смолян. Това е първата допълнителна докладна записка относно утвърждаване на разхода за заплати, одобрени с постановление 229 от 29 юли 2022 година на Министерския съвет Смолян за одобряване на допълнителни трансфери по бюджетите на общините за 2022 година. Емалев, имате думата. Както следва, предложението е медицински сестри от 1 май да получат увеличение, да заплатите да стане 1200 лева без клас. На служителите в общинска администрация, които са делегирани на държавна дейност, ще се вдигне от 1 юли. Да се случи това, трябва обаче почти 60 лева. Предварително изпълнение да го пуснем. Да. Всички средства, които са получени, се разпределят 520 хиляди, които са за обещания за пенсионери. Да. Господин Кръстанов, заповядайте за процедура. Много съжалявам, че съм председател. Проверка на кворума, разчитам. Проверка на кворума, колеги, има процедурен въпрос. Ангел Безергянов, Божидар Шуманов, Валентин Кюхански, 15. Виолета Бояджиева, Денислав Костов, Димитър Ангелов, Димитър Кръстанов, Екатерина Гаджева, Здравка Кавалова, Ивайло Каладжиев, Илия Томов, Минчо Симов, Петър Мирчев, Рабия Кьосева, Радослава Волчанова Кисимова, Сали Харшински, Софка Иванова, Стоян Иванов, Тихомир Ризов, Филип Топов и Цветанка Илиева. 15. Имаме необходимия форум, може да продължим нашата работа. Господин Захарев, заповядайте за пояснение по докладната записка. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, ще се опитам да съм максимално кратък. Имаше, мисля, че в края на юли постановление, с което се одобряха допълнителни средства за общините за възнаграждение. Самите обаче средства постъпиха, мисля, че около 15 дни, съвсем скоро през август месец. Около 150 хиляди малко повече дори за медицински сестри, защото в общественото пространство се завъртя информация, че не се дават всички средства. Това не е така, след като вече парите са постъпили, както каза господин Мелемов, около 1200, дори може би малко повече ще бъде основната заплата. Трябва да знаем, че всички имат доста висок клас, една голяма част са пенсионери. За съжаление, трудно намираме и мога да кажа, че не намираме млади медицински сестри. Така че се надявам вече това да удовлетворява тяхните искания. Оставили сме един много малък резерв от средства, които са за пенсиониране и обезщетения. Всички средства, които държавата за медицински сестри, ще отидат по предназначение. И аз за това моля, ако общинския съвет приеме да се включи член 60 от АПК, с оглед на това с заплатите от септември месец, тъй като те се дават някъде между 5 и 10 септември, ако няма член 60, няма да е влязло в сила решението. Ако се приеме, още с заплатите от септември,
да се разпишат, и ако разбира се сестрите разпишат това увеличение, да се дадат възнагражденията от май, както каза господин Мелемов, а за общинска администрация около 10% за държавно делегирани дейности, от 1 юли такова е решението, също да се вземат от септември месец. Благодаря. Благодаря ви, господин Захарев. Господин Топов, заповядайте за изказване. Понеже темата за медицинските сестри поех ангажимент, внасях и питане и други неща. Господин Захарев, това е добро решение и се надявам да успеете да убедите медицинските сестри да подпишат и колективния трудов договор, защото за момента те са без такъв договор. Благодаря, господин Топов. Други изказвания, колеги, мнения и становища? Не виждам. Предлагам да прекратим разискванията. Който е за, моля да гласува. Прекратяване на разискванията. Благодаря ви, колеги. Против има ли? Въздържали се? Също не виждам. 16 за, без против и въздържали се. 16 за, без против и въздържали се. Прекратихме разискванията. Колеги, вносителя приема това направено предложение, за да се допусне предварително изпълнение на настоящите решения като точка 3, съгласно член 60 от АПК. Така че подлагам на гласуване с това направено допълнение, което е прието от вносителя по точка 3 от настоящото решение, да бъде допуска предварително изпълнение на настоящите решения, съгласно член 60 от АПК. Колеги, поименно е гласуването на тази точка. Ани Базаргянов за, Божидар Шуманов, Валентин Кюхански, Виолета Бойджиева, Денислав Костов, Димитър Ангелов, Димитър Престанов, Катерина Гаджева, Здравка Кавалова, Ивайло Павладжиев, Илия Томов, Минчо Симов, Петър Мирчев, Равия Кьосева, Радослава Вълчанова Кисимова, Сали Харшински, Совка Иванова, Стоян Иванов, Тихомир Ризов, Филип Топов и Цветан Калиров. 16 за, без против и въздържали се. Приехме решението и по тази докладна записка. Колеги, обследват докладна записка от нашия дневен ред. Докладна записка от кмета на община Смолян, господин Мелемов, относно изменение на наше решение 377 от 26.11.2020 година. Уважаеми господин Мелемов, има такова. Само ще добавя, че този безименен връх се намира близо до Перелик. Колеги, въпросния връх, който предишто наше решение беше взело безименния връх да се наименува с името на полковник Владимир Серафимов. Съответно, необходимо е да се завършат други административни процедури, които трябва да упълномощим кмета да върши. Това е описано нещо. Има координати, господин Кристанов. Просто не знам дали ще успеете да се ориентирате по координати. Като тук наистина в обстоятелствата част на докладната записка има мотиви за предварителното изпълнение. В точка 3 арабско предлагам да допуснем предварително изпълнение с именно тези мотиви, които са посочени тук, че предвид честването на 110 години от началото на Балканската война, започнала 12 година, следва да се приложи член 60 от АПК, с мотива, че това ще бъде защитен обществен интерес, включващ планиране честване по повод годишнината, в които е предвидено даване почет към полковник Владимир Серафимов, като бъде безпроблемно на време на адекватно организиране, в противен случай планирането може да бъде осъществено или изпълнението да бъде сериозно затруднено, поради което ви предлагам като точка 3 да бъде допуснато предварително изпълнение на настоящите решения, съгласно член 60 от АПК. Колеги, скрием дискусия, имате думата. Ако някой все още иска да взема отношение по тази докладна записка, не виждам. Предлагам да прекратим разискванията. Който е за, моля да гласува. Благодаря ви, колеги. Против има ли? Въздържали се? Също не виждам. Моля да видите резултата. 16 за, без против и въздържали се. 16 за, без против и въздържали се. Прекратихме разискванията. Колеги, с така направеното допълнение към докладната записка. Подлагам на гласуване докладната записка. Гласуването е явно. Който е за, моля да гласува. Благодаря ви, колеги. Против има ли? Въздържали?
въздържали се също не виждам. Моля да 16 за, без против и въздържали се. 16 за, без против и въздържали се. Приехме решение и по тази докладна записка. Колеги, поради изчерпване на дневния ред, закривам настоящето заседание на 16 за моля. Пожелавам ви лека, хубава седмица и приятно вечерно. До скоро!